Лайза Клейпас, захарче, на съпруга ми Грек, който е моята истинска любов, най-добрият ми приятел, моето приключение, моята утеха и компасът за вратата на сърцето ми. Задето ме дари с най-хубавите прегръдки и ме накара да се чувствам красива, задето е забавен и умен, избира най-доброто вино, грижи се за семейството и винаги е най-интересният човек в стаята. Първа глава. Когато бях 4 годишна, баща ми почина при нещастен случай на нефтена сонда. Татко дори не работеше на сондата. Беше служител на компания, носеше костюм и вратовръзка, когато ходеше на проверка на продукцията и на нефтените платформи. Само че веднъж се препънал в пролука в пода на сондажната кола, преди монтажът и да бъде завършен. Полетял към платформата 18 метра по-долу и починал на място, вратът му се счупил. Трябваше ми дълго време, за да проумея, че татко няма да се върне. Очаквах го месеци наред, седнала пред предния прозорец на къщата ни в Кейти, северно от Хюстън. Някои дни заставах на края на алеята и се взирах във всяка преминаваща кола. Колкото и мама да ми повтаряше да престана да го чакам, аз все не се отказвах. Мислех, че стига само достатъчно силно да купнея, и той ще се появи. Имам съвсем малко спомени за баща си, по-скоро са впечатления. Сигурно ме е носил на раменете си 1-2 пъти, спомням си твърдите му гърди под пръстците си, усещането как се олюлявам високо във въздуха, придържана надеждно от здравата хватка на пръстите му около глезените ми. Помня и твърдата му коса под пръстите си, лъскавата черна коса, подстригана на пластове. Почти го чувам как пее Ариба Дел Сиело, мексиканска приспивна песен, която винаги ми носеше сладки сънища. На шкафчето си държа снимка на татко в рамка, единствената, която имам. Облечен е с спортна риза и джинси с гънки, загладени отпред, с кожен колан с орнаменти и с голяма колкото чиния тука от сребро и тюркоаз. В ъгълчето на устата му се спотайва усмивка, а една тръпчинка се е вдлъбнала в иначе гладката му мургава буза. Той несъмнено е красив мъж, романтик, изключително трудолюбив и с големи амбиции. Вярвам, че щеше да постигне много в живота си, ако му бяха дарени още години. Знам съвсем малко за баща си, но съм сигурна, че ме е обичал. Усещам го в тези мимолетни и откъслечни спомени. Мама не намери мъж, който да замени татко. А може би е по-точно да кажа, че намери много мъже, които да го заменят, обаче никой от тях не се задържа дълго. Тя беше красива жена, макар да не бе щастлива, и за нея не беше проблем да привлече някой мъж. Но не и да го задържи. Когато навърших 13, мама беше имала толкова любовници, че им бях изгубила броя. Изпитах нещо като облегчение, когато намери един, с когото реши да остане известно време. Двамата си наумиха да се преместят да живеят заедно в източния тексаски град Уелкъм, недалеч от мястото, където бях отраснала. Уелкъм се оказа градчето, където изгубих всичко и спечелих всичко. В Уелкъм животът ми пое по различни пътеки и ме отведе на места, където никога не съм възнамерявала да ходя. През първия ден на паркинга за каравани скитах по една задънена пътечка между редиците с каравани, подредени като клавишите на пиано. Паркингът представляваше прашна решетка от задънени улици и от лявата страна имаше новопостроена осморка на пътя. Всеки дом се намираше на собствен бетонен постамент и беше облечен с пола от алуминиева или дървена решетка. Пред няколко каравани се виждаха парчета земя, където на места се мяркаше по някоя мирта с сбръчкани бледо кафяви цветове и олющена от жегата кора. Късното следобедно слънце беше кръгло и бяло като закрепена за небето чиния. Жегата идваше еднакво силно и отдолу, и отгоре, надигайки се на видими вълни от напуканата земя. В Уелкъм времето пълзеше и хората смятаха, че всичко, което трябва да се свърши набързо, не си струва да бъде вършено. Кучетата и котките през повечето време денем спяха в горещите сенки и се надигаха само за да близнат няколко капки топла вода от съединенията по водосточните тръби. Дори мухите бяха мудни. Пликс чек шумолеше в джоба на отрязаните ми дочени панталони. Мама ми беше поръчала да го занеса на управителя на ранчото Лупинус, господин Луис Садлек, който живееше в червената тухлена къща близо до входа на паркинга за караваните. Краката ми сякаш вряха в обувките, докато се мъкнех по начупените парчета асфалт. Видях две по-големи момчета и едно момиче, които стояха отпуснато и спокойно. Момичето имаше дълга руса конска опашка и чорлав бретон.
Силният ти загар беше изложен на показ от шортите и оскъдното мораво горнище, което обясняваше защо момчетата бяха толкова погълнати от разговора си с нея. Едно от момчетата беше облечено с шорти и спотник, а другото, тъмнокосото, носеше изтъркани джинси ранглер и кални боти. Стоеше, отпуснал цялата си тежест на единия крак и пъхнал палец в джоба на джинсите, а с другата си ръка жестикулираше, докато говори. Имаше нещо поразително в неговото слабо и кокалесто тяло, в суровия му изсечен профил. Жизнеността му беше едва ли не шокираща по тези успани от жегата места. Макар че тексасците от всички възрасти са по природа общителни и заговарят непознати без колебание, аз явно щях да мина незабелязано по край тримата. И нямах нищо против. Но както си вървях мълчаливо по отсрещната страна на пътеката, сепна ме експлозия от шуми от движение. Обърнах се и бях нападната от два побеснели питбула. Те лаяха и ръмжаха, оголили неравните си и пожълтели зъби. Никога не съм се страхувала от кучета, но тези двете явно бяха готови да убиват. Инстинктите ми надделяха, завъртях се и хукнах. Лошите подметки на старите ми маратонки се подхлъзнаха на пръснатите камъчета, изгубих равновесие и паднах на длани и на колене. Изпищях и закрих главата си с ръце, очаквайки кучетата да ме разкъсат на парчета. Само че през бучащата в ушите ми кръв чух нечия досен глас и вместо да усетя зъби, които се впиват в плътта ми, усетих да ме подхващат две силни ръце. Изскимтях, когато се обърнах и се озовах лице в лице с тъмнокосия младеж. Той ме огледа преценяващо и се обърна да кресне отново на питбулите. Кучетата отстъпиха малко, а лаят им се превърна в недоволно ръмжене. «Махайте се, мамка ви!» Кресна им момчето. «Занасяйте си задниците у дома и престанете да плашите хората, нещастнила!» Той се спря и ме стрелна с поглед. Питбулите се укротиха и се замъкнаха обратно в невероятно променено настроение, провесили розовите си езици като наполовина накъдрени панделки на празнични балони. Спасителят ми ги изгледа с отвращение и се обърна към момчето спотника. «Пит, заведи кучетата при госпожица Марва!» И сами ще се приберат, възпротиви се момчето, което не искаше да се лиши от компанията на момичето с оскъдното горнище. Заведи ги, долетя властният отговор, и предупреди Марва да престане да забравя проклетата врата отворена. По време на този разговор погледнах към коленете си и установих, че кървят, и че са покрити с прах от чакъла. Пропаднах в бездната на раздиращо душата неудобство, когато шокът отмина и се разревах. Колкото повече се опитвах да преглътна топката в гърлото си, толкова по-лошо ставаше. Сълзите се стичаха изпод големите ми очила с пластмасови рамки. За Бога! Чух да промърморва момчето спотника. Въздъхна, приближи се до кучетата и ги стисна за нашийниците. Хайде, пакостници! Те го последваха охотно, като подтичваха от двете му страни, все едно се явяваха на изложба за кучета, организирана от младежката организация. Вниманието на тъмнокосото момче отново се насочи към мен и гласът му прозвуча по-меко. «Ей, стига! Нищо ти няма! Няма смисъл да плачеш, скъпа!» Той извади червена кърпа от задния си джоб и се зае да бърше лицето ми. Сръчно изтри очите и носа ми и ми нареди да се издухам. От кърпата се усещаше острата миризма на мъжка пот, докато той я притискаше силно към носа ми. На времето мъжете на всяка възраст пъхаха в задния джоб на джинсите си червени носни кърпи. Виждала съм как използват тези кърпи като сито, като филтър за кафе-машина, като предпазваща от прах маска и веднъж дори като импровизирана бебешка пелена. Никога не бягай така от кучета, момчето пъхна кърпата обратно в джоба си. Колкото и да си изплашена. Просто погледни в страни и върви съвсем бавно, ясно. И викни не силно, категорично. Подсмръкнах и кимнах, загледана към засенченото му лице. Широката му уста бе извита в усмивка, от която коремът ми потръпна, а палците се свиха в маратонките ми. Истинската красота му се бе изплъзнала на косъм. Чертите му бяха твърде дръзки и непреклонни, а носът му беше малко изкривен, явно след счупване. Само че усмивката му те изгаряше бавно, очите му бяха наситено сини и изглеждаха още по-ярки на фона на слънчевия загар на кожата му, а гъстата тъмно кестенява коса имаше лъскавината на козината на норка. «Няма защо да се боиш от тези кучета», каза той. «Много са палави, но доколкото знам, никого не са ухапали. Ела, хвани се за мен». Той ме дръпна да се изправя, а коленете ми сякаш горяха.
Почти не забелязвах болката, защото бях напълно погълната от неистовото туптене на сърцето си. Ръката му силно стискаше моята, пръстите му бяха сухи и топли. «Къде живееш?» попита момчето. «Ти ли се нанасяш в новата каравана до осморката?» Аха, изтриха с една плъзнала се по брадичката ми сълза. «Харди!» Сладостно подмамващо прозвуча гласът на руслото момиче. «Тя вече е добре. Ела да ме изпратиш. Искам да ти покажа нещо в стаята си. Харди!» «Значи така се казва». Той остана с лице към мен, будният му поглед се насочи към земята. Може би, за да не може момичето да види киселата усмивка, промъкнала се към ъгълчетата на устата му. Явно имаше доста ясна представа какво иска да му покаже тя. «Не мога», бодро отвърна той. «Трябва да се погрижа за малката». Негодуванието, което ме обзе, задето се отнасяше с мен като с пеленаче, веднага отстъпи място на победоносното усещане, че ме е предпочел пред руслото момиче. Макар изобщо да не можех да си представя защо не грабва охотно възможността да тръгне с нея. Не бях грозновата, но и не бях нищо особено. От мексиканския си баща бях наследила тъмна коса, гъсти вежди и два пъти по-голяма от нужното уста. От мама бях взела слабото тяло и светлите очи, само че те не бяха морско-зелени като нейните, а лешникови. Неведнъж бях купняла да имам русата коса на мама и подобната и на слонова кост кожа, само че тъмните черти на татко бяха надвили. Положението не се подобряваше особено от факта, че бях срамежлива и носех очила. Никога не съм изпъквала. Обичах да стоя настрани. Бях най-щастлива, когато си четях сама. Този факт и добрите ми бележки в училище ми бяха отнели всякакъв шанс да бъда популярна сред връстниците си. Затова бе съвсем ясно, че момчета като Харди никога не биха ме забелязали. Ела, подкани ме той и ме поведе към една малка каравана с бетонни стъпала от задната страна. Вървеше с леко пружинираща походка, което му придаваше пъргавината на дворно куче. Последвах го предпазливо и се запитах колко ли ще се ядоса мама, когато разбере, че съм тръгнала с непознат. «Твоя ли е?» Попитах аз и краката ми потънаха в шумолящата кафеникава трева, докато вървяхме към караваната. «Живея тук с майка си, с двамата си братя и с сестра си», отговори ми Харди през рамо. «Доста хора за такава каравана», отбелязах аз. «Да, така е. Скоро ще трябва да се изнеса, защото няма място за мен. Според мама расте толкова бързо, че ще пръсна стените на караваната». Мисълта, че на това същество му предстоеше да расте още, бе едва ли не тревожна. «Колко голям ще станеш?» попитах. Той се засмя и се запъти към едно кранче, за което беше закрепен прашен сив градински мъркуч. Завъртя кранчето с няколко сръчни движения, пусна водата и тръгна да търси края на мъркуча. «Не знам. Вече съм по-висок от повечето си съученици. Седни на най-долното стъпало и си изпъни краката». Подчиних се и забодох поглед в мършавите си пръстци и към покритата си с детски мъх кожа. Няколко пъти бях опитвала да си бръсна краката, но все още не бях го превърнала в редовна практика. Не можех да не ги сравня с гладките загорели крака на руслото момиче и у мен се надигна парещо смущение. Харди се приближи към мен с мъркуча, клекна и ме предупреди. «Сигурно малко ще те щипе, Либърти». «Няма нищо, аз». Млъкнах и се окукорих смаяно. «Откъде знаеш как се казвам?» Усмивка се спотаи в ъгълчетата на устата му. «Пише го отзад на колана ти. През онази година на мода бяха коланите с имена. Примолих се на мама да ми поръча. Избрахме бледорозова кожа, на която името ми бе изписано с червени букви». Рязко си поех въздух, когато Харди изплакна коленете ми с струя хладка вода и изми кръвта и прахта. Болеше повече, отколкото очаквах, особено когато прокара палец по няколко упорити камъчета, за да ги махне от подутата ми кожа. Той промърмори успокоително, когато потръпнах, и заговори, за да ме разсее. «На колко години си? На 12? На 14¾. Сините му очи проблеснаха. «Малко си дребничка за 14¾. Не съм, възразих възмутено. Тази година ще ми е втора в гимназията. А ти на колко си? На 17¼. Сковах се от кроткия присмех, но когато срещнах погледа му, забелязах игриво пламъче. Никога не съм усещала толкова силно привличане към друго човешко същество, топлотата и любопитството се смесиха и образуваха във въздуха неизречен въпрос. Такова нещо се случва няколко пъти през живота.
Срещаш някой непознат и знаеш само, че трябва да узнаеш всичко за него. Колко братя и сестри имаш? Попита той. Нямам. Само аз, мама и приятеля ти. Утре, ако успея, ще ти доведа сестра си Хана. Може да те запознае с някои деца тук и да ти покаже от кои да страниш. Харди дръпна струята от ожулените ми колене, вече бяха розови и чисти. Ами момичето, с което говореше преди малко, трябва ли да страня от нея? Бърза усмивка. Това е Тамрин. Да, стой далеч от нея. Тя не харесва много другите момичета, отиде да спре водата, върна се и се надвеси над мен, докато седях на стъпалото, а тъмно кестенявата му коса се посипа върху челото. Искаше ми се да я отметна назад. Искаше ми се да го докосна, не чувствено, а смаяно. Вкъщи ли се прибираш? Попита Харди и ми подаде ръка. Дланите ни се докоснаха. Той ме издърпа на крака и се увери, че стоя стабилно, преди да ме пусне. Още не, трябва да изпълня една поръчка. Нося чек за господин Садлек, бръкнах в задния си джоб, за да се уверя, че чекът все още е там. Името предизвика бръчка между правите му тъмни вежди. Ще дойда с теб. Няма нужда, уверих го аз, макар че предложението му ми достави свенливо удоволствие. Напротив, майка ти не би трябвало да те изпраща на рецепцията сама. Не разбирам. Ще разбереш, когато го видиш, Харди обхвана раменете ми с ръце и каза категорично, ако се налага да ходиш при Луис Садлек, по каквато и да е причина, първо ме повикай. Допирът на ръцете му ме наелектризира. Гласът ми прозвуча задъхано, когато казах. Не искам да те затруднявам. Не ме затрудняваш, той отново сведе поглед към мен за момент и леко отстъпи назад. Много мило от твоя страна. Как пък не, поклати глава той и отвърна с саркастична усмивка, не съм мил. Само че някой трябва да те наглежда заради пирболите на госпожица Марва и заради Садлек. Тръгнахме заедно по главната алея, а Харди скъси крачката си, за да върви наравно с мен. Когато поехме в съвършен синхрон, изпитах дълбоко задоволство. Вечно можех да вървя така редом с него. Малко пъти през живота си съм изживявала даден момент толкова пълно, без някъде в периферията да се спотайва самота. Когато заговорих, гласът ми прозвуча лениво дори в собствените ми уши, все едно се бяхме излегнали в гъста трева под сянката на някое дърво. Защо твърдиш, че не си мил? Тих и мрачен смях. Защото съм не разкаял се грешник. И аз, не беше вярно, разбира се, но ако младежът беше не разкаял се грешник, и аз исках да бъда такава. Не, не си, отвърна той с мързелива увереност. Как можеш да го твърдиш, след като не ме познаваш? Личи си. Стрелнах го тайно с поглед. Изкушавах се да го попитам какво още разбира от вида ми, но се боях, че вече знам това. Небрежно вързаната ми конска опашка, скромната дължина на отрязаните ми панталони, големите очила и неоскубаните вежди. Това едва ли се доближаваше до страстните фантазии на едно момче. Реших да сменя темата. Господин Садлек лош ли е? Попитах аз. За това ли не трябва да се срещам с него сама? Той наследи паркинга за каравани от родителите си преди около 5 години и от тогава тормози всяка жена, която срещне. Опита и с майка ми един-два пъти, докато не му казах, че ако го направи пак, ще се погрижа да се превърне в петно върху земята от тук до Шугарленд. Нито за миг не се усъмних в твърдението му. Въпреки младостта си Харди беше достатъчно едър, за да навреди сериозно на някого. Стигнахме до къщата от червени тухли, вкопчена в плоската и изсъхнала земя като кърлеж. Голям черно-бял надпис Ранчо Лупинус, подвижни домове беше поставен от страни на къщата, най-близо до главния път, а въглите бяха закрепени китки лупинуси. От другата страна на табелата редица розови фламинги, осеяни с дубки от куршуми, беше подредена успоредно на пътя. По-късно щях да установя, че някои от обитателите на паркинга за каравани, включително и господин Садлек, имат навика да посещават съседното поле, за да се упражняват в стрелба по мишени. Стреляха по мишени с формата на фламинго, които отскачаха назад, когато ги улучеха. Когато някое фламинго беше вече твърде надупчено, за да се използва, го поставяха стратегически на предния вход на паркинга за каравани като реклама за уменията на обитателите. Отворено. Табелата висеше на страничното прозорче до входната врата. Почерпила смелост от стабилното присъствие на Харди до мен, аз се приближих към входната врата, почуках колебливо и я отворих.
Една чистачка латиноамериканка бършеше пода във вестибюла. Въгъла касетофон игриво свиреше полка ритъма на тексаската кънтри музика. Момичето вдигна поглед и заговори на бърз испански. Суирадо, елписо ес моядо. Знаех само няколко думи на този език. Нямах представа какво ми казва, затова извинително поклатих глава. Само че Харди незабавно отговори. Грациас, тендремос суирадос, положи ръка в средата на гърба ми. Внимавай, подът е мокър. Говориш испански. Попитах го, леко изненадана. А ти не? Извика в явите си вежди той. Поклатих глава сконфузено. Винаги малко съм се срамувала, че въпреки произхода си не говоря езика на баща си. Висока и тежка фигура се появи в рамката на вратата на предната стая. На пръв поглед Луис Садлек беше мъж с хубава външност. Само че това бе съсипана хубост, тялото и лицето му издаваха упадъка от редовното задоволяване на плътските му страсти. Рираната му спортна риза не бе пъхната в панталона в опит да прикрие лазите на кръста му. Макар че материята на панталона му приличаше на ефтин полиестер, ботите му бяха направени от синкава змийска кожа. Ярки подотини около бузите и шията загрозяваха правилните му и плавни черти. Садлек ме изгледа с небрежен интерес и устните му се разтеглиха в мръснишки шеговита усмивка. Най-напред заговори на Харди. Коя е малката пачавра? Съгълчето на очите си забелязах как чистачката застива и за миг престава да търка пода. Явно твърде често чуваше тази дума и знаеше значението й. Тъй като забелязах как Харди тутък си стисна челюсти и сви юмруци отстрани на тялото си, аз побързах да отговаря. Господин Садлек, аз съм. Не я наричай така, предупреди Харди Стон, от който косъмчетата на шията ми настръхнаха. Двамата се втренчиха един в друг с осезаема враждебност, без никой да отклонява поглед. Един мъж доста след разцвета на силите си и едно момче, на което разцветът те първа предстоеше. Само че изобщо не се съмнявах какъв ще бъде изходът от боя, ако се стигнеше до там. Аз съм Либърти Джонс, представих се и се опитах да загладя положението. С майка ми се нанасяме в новата каравана, извадих плика от задния си джоб и му го подадох. Тя ми каза да ви дам това. Садлек взе плика и го пъхна в джоба на ризата си, като ме огледа от глава до пети. Значи Даяна Джонс е твоята майка, а? Да, господине. Че как жена като нея е родила такова тъмнокожо девойче като теб? Сигурно баща ти е бил мексиканец. Да, господине. Той се подсмихна и поклати глава. По устните му се разля още една усмивка. Кажи на майка си следващия път лично да ми донесе чека за найма. Предай, че искам да поговорим за нещо. Добре, нетърпелива да се освободя от присъствието му, дръпнах стегнатата ръка на Харди. След като метна последен предупредителен поглед към Луис Садлек, Харди ме последва до вратата. По-добре не дай да се мъкнеш с бял буклук като Кейтс, момиченце, провикна се Садлек след нас. Те са търлеж в гащите, а Харди е най-лошият от тях. Само след минути в негово присъствие имах чувството, че съм газила до гърдите в буклук. Смаяно погледнах Харди. Ама че гадняр. Може да се каже. Има ли жена и деца? Доколкото знам, има два развода, поклати глава Харди. Някои жени в града явно го смятат за добра партия. По вида му не личи, но май има някакви пари. От паркинга с караваните ли? От това и от едно-две странични занимания. Какви странични занимания? Той се засмя мрачно. Не ти трябва да знаеш. Повървяхме до кръстовището на осморката в умислено мълчание. Вече се смрачаваше и в паркинга се появяваха признаци на живот. Пристигаха автомобили, през тънките стени се чуваше звукът от телевизори и гласове, миришеше наготвено. Бялото слънце беше полегнало на хоризонта и цветът му изтичаше като кръв, докато небето не се обагри в пурпурно, оранжево и кърваво червено. Тук ли е? Попита Харди и спря пред моята бяла каравана с спретнатия пръстен от алуминиева обшивка. Кимнах още преди да видя профила на майка си в прозорчето на кухничката. Да, въздъхнах облегчено. Благодаря ти. Стоях и го гледах през очилата си с кафяви рамки, а Харди се пресегна, за да отметне кичур коса, измъкнал се от опашката ми. Мазолестият връх на пръста му леко ожули челото ми, все едно ме близна котешко езиче. Знаеш ли какво ми напомняш? Попита той, изучавайки ме. На Сова Елф. Няма такова нещо, заявих. Напротив, има. Живеят предимно на юг от долината на Рио Гранде и отвъд нея.
но понякога совите елфи се промъкват и до тук. Виждал съм една, с помощта на палеца и на показалеца си той показа дължина от десетина сантиметра. Ето толкова са големи. Сладка малка птичка. Не съм малка, възпротивих се аз. Харди се усмихна. Сянката му надвисна над мен и затули сиянието на залеза от заслепените ми очи. Усетих непознато раздвижване в себе си. Искаше ми се да пристъпя по-напред в сянката, докато се докосна до тялото му и усети ръцете му да обгръщат тялото ми. Знаеш ли, Садлек беше прав, каза той. За кое? Че съм търлеж в гащите. Знаех го. Разбунтуваното ми сърце го знаеше, знаеха го и омекналите ми колене, знаеше го и свитият ми корем. Обичам търлежите, успях да отвърна и смехът му се накъдри във въздуха. Отдалечи се с грациозната си широка крачка, тъмна и самотна фигура. Спомних си колко силни бяха ръцете му, когато ме вдигна от земята. Наблюдавах го, докато се скри от поглед, и усетих гърлото си топло и изтръпнало, все едно съм глътнала лъжица топъл мед. Залезът приключи с дълга пролука от светлина, обрамчила хоризонта, все едно небето беше огромна врата, от която Бог надничаше за последен път. Лека нощ, уелкъм, казах си и влязох в караваната. Втора глава. Новият ми дом миришеше приятно на прясна мазилка и на нови килими. Беше каравана с две спални с бетонен вътрешен двор отзад. Позволиха ми да избера тапетите за стаята си, бели с букети розови рози и в така на тясна синя панделка. Никога преди не бяхме живели в каравана, в Хюстън, преди да се преместим в Уелкъм, живеехме в къща под найм. Подобно на караваната приятелят на мама, Флип, беше нова придобивка. Беше пословичен с навика си непрекъснато да прещраква каналите на телевизора, който отначало не беше много дразнещ, но после направо ме владяваше. В присъствието на Флип никой не можеше да гледа някое предаване за повече от 5 минути. Така и не разбрах защо мама го покани да живее с нас, не ми се струваше по-добър или по-различен от другите и приятели. Флип приличаше на дружелюбно едро куче, добродушно и лениво, с оформящо събирено коремче, дълга коса отзад, но къса отпред, и непосредствена усмивка. Мама го издържаше още от първия ден с заплатата си като служителка на рецепцията на местната застрахователна компания. Флип вечно беше безработен. Макар да не бе против да има работа, той беше яростен противник на идеята да си търси такава. Парадокс, разпространен сред бедните бели в Южните щати. Но на мен Флип ми допадаше, защото разсмиваше мама. Звукът на този неуловим смях ми беше толкова скъп, че ми се искаше да затворя един в буркан и да го запазя завинаги. Когато влязох в караваната, заварих Флип и стегнат на канапето с бира в ръка, а мама подреждаше консерви в кухненския шкаф. Здрасти, Либърти, небрежно подметна той. Здрасти, Флип, отидох в кухнята да помогна на мама. Флуоресцентната лампа на тавана осветяваше гладката като стъкло руса коса на мама. Майка ми имаше красиви черти и руса коса, загадъчни зелени очи и уязвима уста. Единствено острата и чиста линия на челюстта й, клиновидна като носа на древен кораб, подсказваше монументалното й упорство. Даде ли чека на господин Садлек, Либърти? Да, взех пакетите брашно, захар и царевична закуска и ги натъпках в килера. Голям гадняре, мамо. Нарече ме пачавра. Тя рязко се завъртя към мен, а очите й мятаха искри. Лицето й поруменя на деликатни червени петна. Копеле такова, възкликна тя. Не мога да повярвам. Флип, чули какво каза Либърти? Не. Онзи нарекал дъщеря ми пачавра. Кой? Луис Садлек. Собственикът на паркинга. Флип, размърдай си задника и върви да говориш с него. Веднага. Кажи му, че ако се осмели да го направи пак. Скъпа, тази дума не означава нищо, възпротиви се Флип. Всеки я употребява без намерението да обижда. Да не си посмял да се опитваш да го оправдаваш. Мама ме придърпа по-близо до себе си и закрилнически обгърна с ръце раменете и гърба ми. Очудена от силната й реакция, в крайна сметка не за пръв път ме наричаха така и едва ли беше за последен, аз си позволих да ме подържи за малко, преди да се освободя. Добре съм, мамо. Всеки, който използва тази дума, доказва, че е неграмотен буклук, кратко отсече тя. Няма нищо лошо в това да си мексиканка. Знаеш го, беше по-разстроена заради мен, отколкото аз самата. Винаги съм съзнавала съвсем ясно, че съм различна от мама. Двете привличахме любопитни погледи, когато отидехме някъде заедно.
Мама, руса и бяла като ангел, и аз, тъмнокоса и с външност на латиноамериканка. Бях се научила да приемам това положение примирено. Да си наполовина мексиканка не е по-различно от това да си изцяло мексиканка. Това означаваше, че понякога ще ме наричат пачавра, въпреки че си бях родена американка и кракът ми не беше стъпвал в Рио Гранде. Флип, ще говориш ли с него? Настоя мама. Не се налага, намесих се аз и вече съжалявах, че изобщо съм и казала. Не си представях Флип да си направи труда за нещо, което явно смяташе за дреболия. Скъпа, не виждам смисъл да си създаваме неприятности с хазяина още първия ден, възпротиви се Флип. Работата е там, че трябва да се държиш като мъж и да защитиш дъщеря ми, ядосано го изгледа мама. Аз ще го направя, по дяволите. Откъм дивана се разнесе мъченическо стенание, но нямаше никакво движение, освен натиска на палеца му върху дистанционното. Не дай, мамо, притеснено се възпротивих аз. Флип е прав, няма значение. С всяка фибра на тялото си съзнавах, че мама трябва да стои настрани от Луис Садлек. Няма да се бавя, заяви тя ледено и потърси чантата си. Моля те, мамо, отчаяно затърсих начин да я разубедя. Време е за вечеря. Гладна съм, наистина съм гладна. Не може ли да излезем да вечеряме навън? Да опитаме кафенето в града, всеки възрастен, когато познавах, включително мама, обичаше да ходи на кафене. Мама спря и ме погледна, а изражението й се размекна. Но ти не обичаш храната там. Вече свикнах, настоях аз. Започва да ми харесва да ям от подноси с отделения, видях, че на устните й започва да се появява усмивка, и добавих, ако имаме късмет, ще улучим вечер с отстъпка за възрастните и ще успеем да те вкараме на половин цена. Хитруша такава, възкликна тя и се засмя. Наистина се чувствам възрастна след цялото това местене, отиде в дневната, изключи телевизора и застана пред екрана. Ставай, Флип! Ще пропусна борческа мания, възпротиви се той, надигайки се. Чорлавата му коса се беше сплескала от едната страна от лежането на възглавницата. Ти без друго не гледаш цялото предаване, заяви мама. Хайде, Флип! Или ще скрия дистанционното за цял месец. Флип въздъхна тежко и се изправи. На следващия ден се запознах с една от сестрите на Харди, Хана, която беше с една година по-малка от мен, но с почти цяла глава по-висока. Беше по-скоро смайваща, отколкото хубава, с атлетични дълги крака, които бяха отличителна особеност на семейство Кейтс. Те бяха физически силни хора, борбени и дръзки, и напълно различни от всичко, което представлявах аз. Като единствено момиче в семейството Хана беше научена никога да не се огъва пред предизвикателство, а да се впуска през глава, колкото и невъзможно да й се струва. Възхищавах се на това безразсъдство, макар и да не го споделях. Хана ме осведоми, че е истинско проклятие да си авантюрист на място, където няма никакви приключения. Хана беше луда по по-големия си брат и обичаше да говори за него почти колкото аз обичах да слушам. Според Хана Харди бе завършил миналата година, но се срещаше с момиче от последния клас на име Аманда Тейтън. Момичетата се хвърляли в краката му още откакто бил 12 годишен. През деня Харди правеше и поправяше огради от модлива тел за местните ранча и така бе събрал аванса за пикала на майка си. Преди да скъса сухожилие на коляното си, беше играл като защитник в футболния отбор и пробягваше 40-метровия спринт за 4,5 секунди. Можеше да имитира песните на почти всички тексаски птици, за които се сетите, от синигера до дивата пуйка. Освен това се държеше прекрасно с Хана и с двамата им по-малки братя, Рик и Кевин. Според мен Хана беше най-щастливото момиче на света, задето имаше брат като Харди. Колкото и бедно да бе семейството й, аз и завиждах. Никога не ми бе харесвало, че съм единствено дете. Когато ме поканеха на вечеря в дома на приятелка, се чувствах като странник в чужда страна, поглъщах жадно какво се прави и какво се говори. Много харесвах шумните семейства. Двете с мама живеехме кротко и макар тя да ме уверяваше, че двама души могат да бъдат семейство, нашето не ми се струваше пълно. Винаги съм копняла да имам семейство. Всичките ми приятели познаваха бабите и дядовците си, вторите и третите си братовчеди и всички далечни роднини, които се събираха семейно всяка година или през година. Аз никога не съм познавала родителите си. Татко е бил единствено дете като мен, а родителите му бяха починали.
Останалите му роднини бяха пръснати из щата. Семейството му, Хименес, от поколения живееше в окръг Либърти. Всъщност, оттам съм получила и името си. Бях родена в град Либърти, на северо-исток от Хюстън. Семейство Хименес се бяха заселили тук още през 19 век, но под натиска на живота в крайна сметка се бяха прекръстили на Джонс с течение на годините или бяха измрели, или бяха продали земята си и се бяха преместили другаде. Затова оставаха само роднините от страна на мама. Но попитах ли я за тях, тя ставаше студена и мълчалива или ме срязваше да вървя да си играя навън. Веднъж я видях след такъв разговор да плаче, седнала на леглото с приведени рамене, сякаш под невидим товар. След това повече нито веднъж не я попитах за семейството й. Само че знаех маминското име. Труит. Питах се дали семейство Труит изобщо подозираха за съществуването ми. Но най-вече се чудех какво толкова лошо беше направила мама, че собственото й семейство не иска да я вижда повече. Въпреки притесненията ми Хана настоя да ме заведе да се запозная с госпожица Марва и спирбулите й, макар да й обясних, че те ме бяха изплашили до смърт. По-добре иди да се сприятелиш с тях, предупреди ме Хана. Някой ден пак ще се измъкнат, само че няма да те закачат, ако те познават. Искаш да кажеш, че хапят само непознати? Не смятах, че страхливостта ми беше неразумна при тези обстоятелства, но Хана изви очи отчаяно. Не бъди пъзла, Либърти. Знаеш ли какво се случва на хора, ухапани от кучета? Възмутено попитах. Не. Загуба на кръв, нервни увреждания, тетанус, бяс, инфекция, ампутация. Супер. Възхитена възкликна Хана. Вървяхме по главната алея на паркинга за каравани, а под маратонките ни отхвърчаха камъчета и се надигаха облаци прахоляк. Слънцето прежуряше над голите ни глави и изгаряше тънките пътища в сресаните ни коси. Когато наближихме караваната на семейство Кейтс, видях Харди да мие стария си син пикап, а голият му гръб и рамене лъщяха като чисто нова монета. Беше облечен с дочени къси панталони, джапанки и савиаторски очила. Белите му зъби блестяха на загорялото лице, когато се усмихна и аз усетих приятна тръпка в корема. Здравейте, каза той, плакнейки пяна от пикапа, притиснал частично с палец отвора на маркуча, за да увеличи силата на струята. Какво сте намислили? Хана отговори от името и на двете. Искам Либърти да се сприятели с питбулите на госпожица Марва, ама тя се страхува. Не е така, възпротивих се аз, макар да не беше напълно вярно, но не исках Харди да си мисли, че съм страхливка. Нали току-що ми обясняваше какви неща може да ти се случат, ако те ухапе куче, изтъкна Хана. Което не означава, че ме е страх, защитих се аз. Означава, че съм добре осведомена. Харди изгледа сестра си предупредително. Хана, не бива да принуждаваш човек да прави нещо такова, преди да е готов. Остави Либърти да се справи, когато му дойде времето. Но аз искам, настоях и изоставих здравия разум в името на гордостта. Харди отиде да спре маркуча, дръпна една бяла фланелка от простора с формата на чадър и я навлече на слабите си гърди. Ще дойда с вас. Госпожица Марва ме помоли да занеса част от картините и в галерията. Тя художничка ли е? Попитах аз. О, да, потвърди Хана. Госпожица Марва рисува лупинуси. Картините й са много хубави, нали, Харди? Така е, каза той и леко подръпна една от плитките на сестра си. Докато гледах Харди, изпитах същия озадачаващ купнеж като преди. Искаше ми се да се приближа още към него, да проуча мириса на кожата му под избелялата памучна фланелка. Гласът на Харди като че ли се промени малко, когато заговори на мен. Как са коленете ти, Либърти? Още ли те болят? Безмълвно поклатих глава и едва не потръпнах като китарена струна заради интереса му. Той посегна към мен, поколеба се и после внимателно свали очилата ми с кафяви рамки от извърнатото ми нагоре лице. Както обикновено, стъклата бяха покрити с 15 отпечатъци от пръсти. Как изобщо виждаш? Попита той. Аз свих рамене и се усмихнах на вълнуващото размазано петно на лицето му горе. Харди избърса стъклата с крайчеца на фланелката си, огледа ги критично и ми ги върна. Хайде, елате, ще дойда с вас при госпожица Марва. Интересно ми е да видя какво ще е мнението и за Либърти. Мила ли е? Тръгнах в крак с него от дясната му страна, а Хана вървеше от лявата. Мила е, ако те хареса, отговори той. Стара ли е?
Попитах аз и си спомних за своенравната старица в квартала ни в Хюстън, която ме погваше с бастуна, ако стъпех в старателно поддържания и преден двор. Старите хора не ми допадаха особено. Малцината, които познавах, бяха или капризни, или модни, или се интересуваха само от подробни разговори за болешките на тялото. Въпросът ми разсмя Харди. Не съм сигурен. Откакто съм се родил, все е на 59. След около 400 метра стигнахме до караваната на госпожица Марва, която бих разпознала дори без помощта на спътниците си. Издаваше я лаят на двете адови изчадия зад телената ограда. Явно бяха усетили, че идвам. Веднага ми прилуша, кожата ми настръхна и се изпоти, а сърцето ми заблъска силно, докато не го усетих дори в ожулените си колене. Заковах се на място, а Харди също спря и се усмихна въпросително. Либърти, какво от теб толкова насъсква тези кучета? Надушват страха, отговорих, без да откъсвам поглед от ъгъла на оградения двор, където виждах как питбулите се мятат с пяна по муцуните. Нали каза, че не те е страх от кучета? Попита Хана. От обикновени кучета не, обаче от злобни и бесни питбули. Харди се засмя. Обхвана с топлата си длан тила ми и ме стисна успокояващо. Да вървим да се запознаеш с госпожица Марва. Ще ти хареса, свали очилата си и ме погледна с усмихнатите си сини очи. Честна дума. В караваната миришеше силно на цигари и на вода от лупинус, а също и на нещо вкусно, което се печеше във фурната. Като че ли всеки сантиметър беше покрит с произведения на изкуството и на занаятите. Ръчно боядисани къщички за птици, калъфи за кутии за салфетки от изкуствена прежда, коледна украса, плетени на една кука покривчици и платно с всякакви размери и форми, но без рамки, с нарисуван на тях лупинус. Насред този хаос седеше ниска пълна жена с тупирана коса, оформена с помощта на мус като идеален кошер. Беше боядисана в червено, каквото никога не съм виждала в природата. Кожата й беше покрита с мрежа от бръчки и непрекъснато се движеше, за да поеме оживените изражения. Погледът й беше бдителен като на ястреб. Макар да бе стара, госпожица Марва ни най-малко не бе мудна. Харди Кейтс, каза тя с дрезгав от никотина глас, трябваше да вземеш картините ми преди 2 дни. Така е, госпожо, смирено каза той. Е, момче, какво извинение имаш? Бях много заед. Харди, ако закъсняваш, единственият приличен начин е да предложиш колоритно извинение, тя насочи вниманието си към Хана и мен. Хана, кое е това момиче с теб? Това е Либърти Джонс, госпожице Марва. С майка и са се нанесли в новата каравана до осморката. Само двете с майка ти ли? Попита госпожица Марва с стиснати устни, като че ли току-що беше хапнала кисела туршия. Не, госпожо. С нас живее и приятелят на мама, подтиквана от разпита на госпожица Марва. Аз разказах всичко за Флип, че превключва каналите, че мама е вдовица и че вдига телефона в местната застрахователна компания и че аз съм дошла тук, за да се помиря с питбулите, които ме бяха нападнали и оплашили. Кълпазани такива, възкликна тя без никакъв яд. През повечето време само неприятности създават. Обаче съм и компания. Защо не си вземете котки? Попитах аз. Госпожица Марва решително поклати глава. Отдавна се разочаровах от котките. Котките се привързват към местата, а кучетата се привързват към хората. Госпожица Марва въведе и трима ни в кухнята и ни поднесе по една чиния с голямо парче торта. Между залъците Харди ме осведоми, че госпожица Марва е най-добрата готвачка в Уелкън. Според Харди тортите и пайовете и печелели голямата награда на окръжния панаир всяка година, докато организаторите не я помолили да не участва, за да може и някой друг да има шанс. Шоколадовата торта на госпожица Марва беше най-хубавата, която бях опитвала, приготвена с сурватка, с кокос и с достатъчно червен отсветител, че да свети като стоп светлина, и цялата беше покрита с 2 см и половина дебел пласт глазура от сирене крема. Тъпчехме се като вълци и едва ли не остъргвахме пластове от жълтите чини и с агресивните си вилици, докато ометохме и последната труха. Гърлото ми още беше изтръпнало от сладката глазура, когато госпожица Марва ме изпрати до буркана с кучешки бисквити в края на кухненския плот. Вземи 2 бисквити за кучетата и им ги подай през оградата, инструктираме тя. Веднага ще те заобичат, щом ги нахраниш. Преглътнах мъчително. Тортата мигом се превърна на тухла в корема ми. Харди забеляза изражението ми и промърмори. Не се налага, ако не искаш.
Не изгарях от желание да се изправя пред питбулите, но ако така щях да си спечеля още няколко минути в компанията на Харди, бях готова да се изправя и пред стадо разбеснели се говеда с дълги рога. Бръкнах в буркана и взех две бисквити с формата на кокълче, които залепнаха за влажната ми длан. Хана остана в караваната, за да помогне на госпожица Марва да пъхне още изработени от нея предмети в един голям кашон. Надигна се сърдит лай, когато Харди ме заведе до портата. Ушите на кучетата бяха прилепнали към подобните им на куршуми глави, зъбите им бяха оголени и те ръмжаха. Мъжкото беше в черно и бяло, а женското беше кафеникаво-жълто. Зачудих се защо са решили, че си струва да напуснат сянката на навеса на караваната, за да излязат да ме тормозят. Оградата ще ги задържи ли? Попитах аз и застанах толкова близо до Харди, че едва не го настъпих. Кучетата преливаха от натрупана енергия и толкова се напрягаха, все едно щяха да прелетят над портата. Със сигурност, лично съм я правил, отговори Харди успокояващо категорично. Оплашено огледах раздразнените кучета. Как се казват, психаря и убиеца ли? Тарталет и бишкота, поклати глава той. Зяпнах. Майтапиш се. По устните му плъзна усмивка. Боя се, че не. Ако госпожица Марва ги бе кръстила на сладкиши в опит да ги накара да изглеждат по-големи сладори, не беше успяла. Те се лигавеха и штракаха с зъби срещу мен, все едно съм наденица. Харди им заговори спокойно, предупреди ги да млъкнат и да се държат прилично, ако знаят какво е добро за тях. Освен това ги накара да седнат, с различен успех. Задницата на тарталет се сведе неохотно към земята, а бишкота остана предизвикателно изправена. Задъхани и с зяпнали муцуни, двете кучета ни изучаваха с безизразни очи като черни копчета. Сега предложи бисквита на черното с отворена длан, обърната нагоре, нареди ми Харди. Не го гледай в очите. И не прави резки движения. Преместих бисквитата в лявата си ръка. Левичарка ли си? Попита той с дружелюбен интерес. Не, но ако ми отхапе ръката, поне ще ми остане силната ръка, че да пиша с нея. Той се засмя тихо. Няма да те охапе. Давай. Забодох очи в каишката против бълхина врата на тарталет и започнах да протягам кучешката бисквита към телената ограда, която ни делеше от кучетата. Забелязах как тялото на кучето се напрегна с очакване, когато видя лакомството на дланта ми. За жалост ми се стори под въпрос дали го привлича бисквитата или ръката ми. В последния момент изгубих смелост и дръпнах ръка. В гърлото на бишкота се надигна вой, а тарталет реагира с накъсен лай. Стрелнах Харди с засрамен поглед и очаквах да ми се присмее. Той безмълвно обгърна с силната си ръка раменете ми, а другата му ръка потърси моята. Обхвана я така, все едно държеше в шепата си колибри. Двамата заедно подадохме бисквитата на чакащото куче, което я изгълта стремително наведнъж и размаха правата си като молив опашка. Езикът му наслюнчи обърнатата ми длан и аз я избърсах в късите си панталони. Харди продължи да прегръща раменете ми, докато подавах другата бисквита на бишкота. Добро момиче, прозвуча тихата похвала на Харди. Стисна ме леко и ме пусна. Като че ли продължих още малко да усещам с раменете си натиска на ръката му дори и след като я дръпна. Мястото, където телата ни се бяха допрели отстрани, беше много топло. Сърцето ми се стрелна в нов ритъм и всеки дъх, който си поемах, изпращаше сладка болка в дробовете ми. Още ме е страх от тях, признах аз, наблюдавайки как двата звяра се връщат към страничната част на караваната и се отпускат в сянката. Все още с лице към мен, Харди постави ръка върху оградата и я натисна силно. Погледна ме така, сякаш беше очарован от нещо, което забеляза на лицето ми. Не винаги е лошо да се страхуваш, меко каза той. Страхът може да те тласка напред. Може да ти помага да вършиш нещата. Мълчанието помежду ни беше различно от всяко друго предишно мълчание, пълно, топло и изчакващо. А ти от какво се страхуваш? Осмелих се да го попитам. В очите му проблесна изненада, все едно никога преди не го бяха питали. За миг си помислих, че няма да отговори. Само че Харди въздъхна бавно, откъсна поглед от мен и го плъзна по паркинга. Да остана тук, каза той най-накрая. Да остана тук до тогава, докато вече няма да съм в състояние да отида никъде другаде. А къде искаш да отидеш? Почти прошепнах. Изражението му светкавично се промени и в очите му заискри веселост. Някъде, където не ме искат. Трета глава.
Прекарах по-голямата част от лятото в компанията на Хана, съгласявах се с плановете и скръжите й, които никога до нищо не водеха, но въпреки това ми бяха приятни. Ходехме с велосипедите си до града, проучвахме дефилета, поля и входове на пещери или пък седяхме в стаята на Хана и слушахме Нирвана. За мое разочарование рядко виждах Харди, който непрекъснато работеше. Или пък щурееше, както горчиво отбелязваше майката на Хана, госпожа Джуди. Чудейки се колко може да се щурее в град като Уелкъм, аз измъквах от Хана възможно най-много информация. Явно според всеобщото мнение Харди Кейтс си търсеше белята още от раждането и рано или късно щеше да я намери. До сега прегрешенията му бяха незначителни, простъпки и дребни пакости, които изпращаха разочароващи сигнали зад кротката му външна фасада. Хана развълнувано ми разказваше, че Харди се среща с много по-големи от него момичета и че в града дори се носят слухове за флирт с доста по-възрастна жена. Той някога бил е влюбен. Не се въздържах и попитах, а Хана каза, че не, според Харди влюбването било последното, от което се нуждаел. Щяло да попречи на плановете му, а те били да напусне Уелкъм веднага, щом Хана и братята й пораснели достатъчно, за да могат да помагат на майка си, госпожа Джуди. Трудно ми беше да проумея как жена като госпожа Джуди бе създала такова опърничаво потомство. Тя беше жена с строга самодисциплина и възприемаше с подозрение удоволствието, под каквато и да е форма. Ъгловатите й черти приличаха на кантарите на някогашните златотърсачи, отмерващи равни количества крехка гордост и покорство. Беше висока жена с крехка външност, чието китки човек можеше да скърши като клонки от топола. Освен това беше живото доказателство, че човек не бива да има доверие на клющав готвач. Нейната представя за вечеря беше да отвори консерва и да обере остатъците от чекмеджето за зеленчуци. Нито един спаружен морков или втвърден стрък керевис не беше в безопасност в обсега й. След една вечеря с остатъци от пушена наденица с консервиран зелен фасул, поднесена с претоплени сухари и с десерт от консервирана захарна глазура, намазана върху препечена филийка, се научих да си тръгвам, преди да чуя тракането на съдовете в кухнята. Странното бе, че децата на Кейтс явно не забелязваха или не даваха пет пари за ужасната храна. Всяко флуоресцентно макаронче, всяка хапка от нещо, потопено в желе, всяко парче сланина и жила изчезваха от чиниите им 5 минути, след като бяха поднесени. В събота семейство Кейтс излизаха да се хранят навън, само че не в местния мексикански ресторант или кафене. Ходеха на пазара за месо на Ръл, където месарят изхвърляше всички дреболи и изрезки, които не бе успял да продаде през деня, наденички, опашки, ребра, карантии, свински уши, в голямо метално корито. Всичко, освен прасчо, казваше Ръл с усмивка. Беше едър човек с ръце като бейсболни ръкавици и с червено като прясна шунка лице. След като събереше остатъците от деня, Ръл пълнеше коритото с вода и сваряваше всичко заедно. Срещу 25 цента човек можеше да си избере каквото поиска, а Ръл го поставяше върху филия от хляба на госпожа Беърт и го увиваше в месарска хартия, за да го изядеш на покритата с линолеум маса въгъла. Нищо не се хвърляше на пазара за месо. След като хората приключеха с коритото, Ръл вземаше остатъците, смилаше ги, добавяше ярко жълто царевично брашно и продаваше сместа като кучешка храна. Семейство Кейтс бяха ужасно бедни, само че никой не ги наричаше бели отрепки. Госпожа Джуди беше уважавана жена с страх от Бога, което издигаше семейството до нивото на бедните бели. Разликата не беше съществена, но много врати в Уелкъм бяха отворени за теб, ако си беден бял, и затворени, ако си бяла отрепка. Като чиновничка на единствения счетоводител в Уелкъм госпожа Джуди получаваше колкото да осигури покрив над главата на децата си, а припечеленото от Харди допълваше скромните й доходи. Когато попитах Хана къде е баща й, отговори, че е в държавния затвор Тексаркана, макар така и да не бе разбрала какво е направил. Може би поради бурното минало на семейството госпожа Джуди беше безупречна по отношение на посещенията си в църквата. Ходеше всяка неделя сутрин и сряда вечер и винаги сядаше на първите три реда, където присъствието на Бог беше най-силно. Като повечето хора в Уелкъм госпожа Джуди си правеше изводи за човека въз основа на религията му. Смути се, когато и казах, че двете с мама не ходим на църква. Но какви сте? Настоя тя, докато най-сетне не и казах, че според мен съм изпаднала баптистка. Това предизвика друг подвеждащ въпрос. От прогресивните баптисти или от реформираните?
Тъй като не бях сигурна каква е разликата, отговорих, че май съм от прогресивните. Госпожа Джуди сбърчи чело и заяви, че в такъв случай може би трябва да посещаваме Първа баптистка църква на главната улица, макар че, доколкото знаела, по време на неделната им служба се изявявали рок-групи и хористки. Когато по-късно предадох разговора на госпожица Марва и възразих, че изпаднал означава, че не трябва да ходя на църква, госпожица Марва отвърна, че в Уелкъм няма такова нещо като изпаднал, и че може би трябва да ходя с нея и с приятеля и Боби Рейв, не принадлежаща към конкретно вероизповедание църква Агнец Божи на Саут Стрит, защото там имало китарист вместо органист, богомолците общували свободно и освен това си организирали най-хубавите почерпки в Уелкъм, на които всеки носил по нещо. Мама не възразяваше да ходя на църква с госпожица Марва и с Боби Рей, но каза, че за сега самата тя предпочита да си остане изпаднала. Не след дълго ми стана навик в неделя сутрин точно в 8 да се появявам пред караваната на госпожица Марва, да закусвам с солени бисквити с наденички или с орехови палачинки, а после отивах в Агнец Божи заедно с госпожица Марва и с Боби Рей. Тъй като госпожица Марва нямаше собствени деца или внуци, тя реши да ме вземе под крилото си. След като установи, че единствената ми официална рокля ми е окъсяла и отесняла, тя предложи да ми ушие нова. Цял час блажено рових из парчетата изрезки, които държеше в стаята си за шеф, докато не открих руло червен плат, осеян с жълто-бели маргаритки. Само за 2 часа госпожица Марва ми уши семпла рокля без ръкави с деколте лодка. Изпробвах я и се огледах във високото огледало на задната страна на вратата на спалнята й. За мое удоволствие роклята подчертаваше извивките на съзряващото ми тяло и ме правеше малко по-голяма. О, госпожице Марва! Радостно възкликнах аз и обгърнах с ръце силното и тяло. Ти си най-добрата. Милион благодарности. Милиард благодарности. Дребна работа, отвърна тя. Просто не мога да водя в църквата момиче с панталони, нали? Когато занесох роклята у дома, наивно смятах, че мама ще остане доволна от подаръка. Вместо това тя се ядоса и поде тирада за милосърдието и за досадните съседи. Цялата трепереше от гняв и крещеше, докато аз не се разплаках, а Флип излезе от караваната да купи още бира. Възразих, че това е подарък и че аз просто нямам рокля, затова ще я задържа, каквото и да казва. Но мама дръпна роклята от ръцете ми, напъха я в найлонова торба, излезе от нашата каравана и закрачи към тази на госпожица Марва, дълбоко възмутена. Поболях се от рев, защото мислех, че повече няма да ми позволяват да посещавам госпожица Марва, и се чудех защо ми се е паднала най-егоистичната майка на света, чиято гордост беше по-важна от доброто душевно състояние на дъщеря й. Всеки знае, че момичетата не може да ходят на църква с панталони, което означава, че щях да си остана езичница и да живея без Божията милост, а най-лошото от всичко бе, че щях да пропускам най-хубавата почерпка в града. Само че нещо се бе случило по време на посещението на мама при госпожица Марва. Когато се върна, лицето й беше спокойно, говореше кротко и носеше новата ми рокля. Очите й бяха зачервени, явно бе плакала. Ето, Либърти, каза тя разсеяно и пъхна в ръцете ми шумолящата торбичка. Можеш да задържиш роклята. Пъхни я в пералнята. Добави лъжичка сода за хляб, за да се махне миризмата на цигари. Ти. Говори ли с госпожица Марва? Осмелих се да я попитам аз. Да, говорих. Тя е свястна жена, Либърти, уморена усмивка разтегли ъгълчетата на устата й. Колоритна, но свястна. Значи може да ходя с нея на църква. Мама събра дългата си руса коса на тила и я прихвана с една шнола. Облегна се на плота и ме погледна замислено. Със сигурност няма да ти навреди. Няма, мамо, съгласих се аз. Тя разпери ръце и аз веднага се подчиних на жеста, хукнах към нея и плътно притиснах тялото си в нейното. На света нямаше нищо по-хубаво от мамината прегръдка. Усетих как притиска уста към косата ми, долових нежното раздвижване на бузата й, когато се усмихна. Имаш косата на баща си, промърмори тя и поглади тъмните кичури. Иска ми се да имах твоята, казах аз с приглушен глас. Вдъхнах приятния й аромат, на чай, на кожа и на някаква парфюмирана пудра. Не. Косата ти е красива, Либърти. Притисках се мълчаливо към нея и купнеех мигът да продължи. Гласът ти беше тихо и приятно мърморене, а гърдите й се издигаха и спускаха под ухото ми. Миличка, знам, че не разбираш защо толкова се ядосах за роклята. Просто.
Не бихме искали някой да си мисли, че се нуждаеш от неща, които не мога да ти осигуря. Изкушавах се да кажа, но аз наистина се нуждая, но не обелих и дума, а само кимнах. Мислех, че Марва ти е дала роклята от съжаление, каза мама. Но разбрах, че става дума за подарък между приятели. Какво толкова? Тихо казах аз. Мама леко ме откъсна от себе си и впери немигащ поглед в очите ми. Съжалението върви ръка за ръка с презрението. Не забравяй това, Либърти. Не можеш да приемаш подаяния или помощ от никого, защото това дава право на хората да те презират. Ами ако се нуждая от помощ? Тя веднага поклати глава. В каквато и неприятност да се забъркаш, можеш да се измъкнеш. Просто се постарай здравата и използвай ума си. Ти си толкова умна. Тя замълча, обхвана лицето ми с ръце и притисна бузите ми в топлата рамка на пръстите си. Когато пораснеш, искам да си самостоятелна. Защото повечето жени не са и това ги прави зависими от благоразположението на другите. Ти самостоятелна ли си, мамо? Въпросът ми предизвика смутено изчервяване и тя дръпна ръцете си от лицето ми. Опитвам се, прошепна тя с горчивата си усмивка, от която целите ми ръце настръхваха. Мама се залови с вечерята, а аз излязох да се поразходя. Когато стигнах до караваната на госпожица Марва, след обедът, жежък и безмилостен, беше изцедил всичките ми сили. Почуках на вратата и чух госпожица Марва да ме кани да вляза. Стар климатик бръмчеше от мястото си върху рамката на прозореца и бълваше студен въздух към канапето, на което госпожица Марва седеше с Гергев. Здравей, госпожице Марва, изгледах я с уважение заради загадъчното и влияние на избухливата си майка. Тя ми даде знак да седна до нея. Канапето изскърца от тежестта на двете ни тела. Телевизорът работеше, някаква репортерка с късо подстригана коса стоеше пред картата на чужда държава. Слушах само с половин ухо, защото не ме интересуваше какво се случва толкова далеч от Тексас. За сега тежки сражения има в двореца на Емира, където кралската гвардия успя да отблъсква иракските нашественици достатъчно дълго, за да подсигури бягството на кралското семейство. Тревога за повече от 1000 западни посетители, които за сега не получават правото да напускат Кувейт. Насочих вниманието си към кръглата рамка в ръцете на госпожица Марва. Правеше възглавничка за канапе, която готова щеше да прилича на огромно парче домат. Госпожица Марва забеляза интереса ми и попита. Умееш ли да бродираш, Либърти? Не, госпожо. Трябва да се научиш. Нищо не успокоява нервите толкова добре, колкото бродирането. Аз нямам нерви, отвърнах и тя ме увери, че когато остарея, ще имам. Постави канавата в скута ми и ми показа как да движа иглата през малките квадратчета. Усетих топлотата на ръцете и си спъкна ливени върху своите, мириса и на сладки и на тютюн. Майсторката в бродирането прави така, че задната страна да изглежда толкова добре, колкото и предната. Двете заедно се приведохме над големия резен домат и аз успях да направя няколко ярко-червени бода. Добра работа, похвали ме тя, не е нито прекалено стегнато, нито прекалено отпуснато. Продължих да бродирам. Госпожица Марва наблюдаваше внимателно и не се разсърди дори когато обърках няколко бода. Опитах се да прокарам нишката светло-зелена вълна през всички квадратчета, оцветени с този цвят. Вгледах ли се отблизо в бродерията, ми се струваше, че цветните точки и петна са ушити на посоки, но когато се отдръпнах и го гледах като цяло, моделът внезапно добиваше смисъл и се оформяше цялата картина. Госпожице Марва. Повиках аз, свита въгъла на изтърбушеното канапе и обгърнала коленете си с ръка. Събуй си обувките, ако ще си качваш краката горе. Добре, госпожо. Госпожице Марва. Какво стана, когато майка ми дойде при теб днес? Едно от нещата, които ми допадаха у госпожица Марва, беше, че винаги отговаря честно на въпросите ми. Майка ти дойде тук разгневена заради роклята, която ти уших. Затова и казах, че не съм искала да я оскърбя и съм готова да взема роклята обратно. След това изсипах студен чай, заговорихме се и на мен бързо ми стана ясно, че всъщност не е сърдита заради роклята. Така ли? Попитах аз със съмнение. Не, Либърти. Просто имаше нужда да си поговори с някого. С някой, който да й съчувства за товара, който носи. За пръв път обсъждах майка си с друг възрастен човек. Какъв товар? Тя е самотна работеща майка. Няма по-трудно от това. Не е сама, има Флип.
Госпожица Марва се засмя. Я ми кажи колко помага той на майка ти. Размислих се над задълженията на Флип, които се въртяха предимно около доставката на бира и изхвърлянето на кофата за смет. Освен това Флип посвещаваше много време на почистването на пистолетите си между посещенията на стрелбището с фламингите, където ходеше с другите мъже от паркинга с каравани. В основни линии функциите на Флип у дома бяха символични. Не много, признах. Но защо държим Флип при нас, след като е толкова безполезен? По същата причина, по която аз държа Боби Рей. Понякога една жена има нужда от компанията на мъж, колкото и да е безполезен. Доколкото познавах Боби Рей, той доста ми допадаше. Беше приятен старец, който миришеше на ефтино деколон и на препарат против ръжда. Макар Боби Рей да не живееше официално в караваната на госпожица Марва, през повечето време можеше да го откриеш там. Толкова приличаха на стара семейна двойка, че допусках, че са влюбени. Ти обичаш ли Боби Рей, госпожице Марва? Въпросът предизвика усмивката й. Понякога. Когато ме води на кафене или когато ми разтрива стъпалата, докато гледаме телевизия в неделя вечерта. Мисля, че го обичам поне 10 минути дневно. Само толкова. Е, това са хубави 10 минути, дете. Не много след това мама изгони Флип от караваната ни. За никого не беше изненада. Макар на паркинга за каравани да цареше висока търпимост към безработни бели мъже, Флип се беше отличил като безделник от голям калибър и всички знаеха, че на жена като мама й се полага нещо по-добро. Трябваше просто някоя капка да прелее чашата. Едва ли някой можеше да предположи, че това ще бъде емуто. Емутата не са естествено присъщи на Тексас птици, макар че съдейки по броя както на питомните, така и на дивите емута, човек има извинение да смята противното. Всъщност Тексас все още е известен като световната столица на емутата. Всичко започнало към 87-ма година, когато неколци на фермери донесли няколко от тези нелетящи птици в щата с амбицията те да заменят телешкото и да бъдат отглеждани изцяло за продан. Явно фермерите били много красноречиви, защото успели да убедят почти всички, че хората не след дълго направо ще се избиват за маста, кожата и месото на емуто. И така производителите на ему започнали да отглеждат птици, за да ги продават на други хора и в даден момент двойката за разплод струвала около 35 000 долара. По-късно, когато опърничавата общественост отказала да замени Биг Мак с Биг Бърд, стоката отпаднала от пазара и десетки животновъди на ему пуснали безполезните си птици на свобода. В разгара на манията по птиците ему човек можеше да види множество птици в оградените пасища, които като всяко затворено животно, понякога намирали начин да преодолеят оградата. Доколкото разбрах, срещата на Флип с емуто бе станала на един от тесните черни пътища насред пустоща, докато се връщал от място за лов на гълъби, отстъпено му от някого. Сезонът за лов на гълъби е от началото на септември до края на октомври. Ако човек няма собствена площ, може да плати на някого за привилегията да ловува в земите му. Най-добрите места са слънчогледови или царевични ниви водоем, който подмамва гълъбите да летят ниско и бавно и да плющят с крила. Делът на Флип от таксата била 75 долара, които мама бе платила, само и само да го измъкне от караваната за няколко дни. Надявахме се Флип да извади достатъчно късмет, за да улучи няколко гълъба, които да си изпечем с бекон и с люти чушлета. За съжаление, макар че мерникът на Флип беше безупречен по отношение на неподвижни мишени, оказало се, че не може да схване какъв е номерът да стреляш по движещи се мишени. Докато се връщал с празни ръце и с все още топло дуло на пушката от стрелбата през деня, Флип бил принуден да спре пикапа си, защото пътят бил запречен от високо 1,80 м му с син врат. Натискал клаксона и крещял на животното да се разкара, но то не помръдвало. Стояло си и го гледало с манистените си жълти очи. Не се поместило дори когато Флип извадил пушката си от багажника и стрелял във въздуха. Емуто било или твърде зло, или твърде тъпоумно, за да помръдне. Сигурно докато стоял в това безизходно положение срещу емуто, Флип е решил, че то много прилича на огромно пиле на дълги крака. Освен това си е казал, че има доста заядене в тази птица, около 1000 пъти повече от няколко крехки гълъбови гърди. И което било още по-добре, за разлика от гълъбите емуто стояло неподвижно.
и така в опит да реабилитира засегната си мъжественост и стрениран до съвършенство мерник след часове стрелба по мишените фламинги, Флип опрял пушката на рамо и отнесъл главата на емуто. Върна се от дома с огромния труп в багажника и с очакването да бъде посрещнат като герой. Бях в задния двор и четях, когато се разнесе познатото пърпорене на пикапа на Флип и чух как той изключва двигателя. Заобиколих караваната и отидох да попитам Флип дали е успял да оцели някой гълъб. Вместо това обаче в багажника видях огромно тяло с тъмна перушина, а камуфлажната риза на Флип и джинсите му бяха целите осеяни с кървави петна, все едно беше клал добитък, а не беше ходил на лов за гълъби. «Гледай тук», каза ми той с широка усмивка и бутна козирката на шапката си нагоре по главата. «Какво е това?» Попитах аз смаяно и се приближих още малко да погледна. Застрелях един щраус, гордо се изпъчи той. Сбърчих нос заради мириса на прясна кръв, плътен и сладникав, който се носеше във въздуха. Според мен това не е щраус, Флип, това е му. Все едно, свира мене Флип и усмивката му стана още по-широка, когато мама се показа на вратата на караваната. Здравей, скъпа. Виж какво е донесло татенцето у дома. Никога не съм виждала очите на мама да се ококорват така. Мили Боже! Възкликна тя. Флип, откъде, по дяволите, се здоби с това ему? Застрелях го на пътя, гордо отвърна той, погрешно приемайки смайването и за възхищение. До вечера ще има здрава клюпачка. Казват, че на вкус е като говеждото. Това чудо струва поне 15 000 долара, възкликна мама и притисна сърцето си с ръка, сякаш за да не му позволи да изскочи. Вече не се въздържах да не се обадя. Мама измери Флип с гневен поглед. Съсипал си нечия част на собственост. Никой няма да разбере, каза той. Хайде, скъпа, дръж вратата, за да го внеса и да го разрежем. Няма да внасяш това чудо в караваната ми, глупак такъв. Махни го от тук. Веднага. И двамата ще ни арестуват заради това. Флип явно се смая, че подарокът му остава така недооценен. Надушвах, че се задава буря, затова промърморих, че се връщам в двора и се оттеглих за дъгъла на караваната. През следващите няколко минути сигурно в по-голямата част от караваните чуха крясъците на мама, че е дошло до гуша и че няма да го търпи нито минута повече. Тя влезе в караваната, потършова известно време и излезе, стиснала в ръце мъжки джинси, боти и бельо. Хвърли всичко на земята. Вземи си нещата и се разкарай от тук веднага. Глупак ли ме наричаш? Кресна и в отговор Флип. Загубила си си ума, жено. Престани да хвърляш разни неща като. Ей, спри. Започнаха да валят фланелки, списания за лов, поставките за кутийките с бира, еманация на ленивото съществуване на Флип. Ругайки и сумтейки възмутено, той събираше всичко от земята и го хвърляше в багажника си. След по-малко от 10 минути Флип вече беше отпрашил с бясно въртене на гуми и с разлетял се подир ему чакъл. Остана само трупът на обезглавеното ему, проснато точно пред входната ни врата. Мама дишаше тежко, а лицето й беше мораво. Безполезен скапаняк, промърмори тя. Отдавна трябваше да се освободя от него. Ему, за Бога. Мамо, Флип завинаги ли си отиде? Застанах до нея аз. Да, разпалено отговори тя. Погледнах към огромния труп. А какво ще правим с това? Нямам представа, мама прокара ръце през светлата си разрошена коса. Трябва да се отървем от доказателствата. Тази птица е била много скъпа за някого. И аз няма да плащам за това. Някой трябва да я изяде, отбелязах. Мама поклати глава из стена. Това тук е почти все едно да блъснеш някого с кола. Замислих се за момент и ме осени идея. Семейство Кейтс. Погледът на мама срещна моя и постепенно намусеното изражение отстъпи място на неохотна развеселеност. Права си. Доведи Харди. По-късно семейство Кейтс разказваха, че не помнят подобно угощение. При това дни наред. Пържоли от ему, яхния от ему, сандвичи от ему и чили кон ему. Харди откара птицата на пазара за месо на Ръл, където месарят, след като обещал строга поверителност, доста се позабавлявал, докато я превърне в кайма и филета. Госпожа Джуди дори изпрати на двете ни с мама гювеч, приготвен с полуготови картофи и с сос полуфабрикат. Опитах го и според мен това беше един от най-добрите опити на госпожица Джуди. Само че мама, която ме наблюдаваше с съмнение, внезапно позеленя и избяга от кухнята, а после я чух да повръща в туалетната.
Извинявай, мамо. Тревожно казах аз през вратата. Няма да ям повече от гювеча, ако от това ти прилошава. Ще го изхвърля. Ще. Не от гювеча, каза гърлено мама. Чуха как плюе и после как пуска казанчето на туалетната. Кранчето на чешмата рукна, когато мама започна да си мие зъбите. Какво има, мамо? Да не си пипнала някакъв вирус? Аха. Ами. Ще поговорим по-късно, миличка. В момента се нуждая от малко. Тя спря и плю още веднъж. Фу, фу. Уединение. Добре, мамо. Озадачих се, че мама е споделила с госпожица Марва, че е бременна, преди да каже на когото и да било други го, включително и на мен. За нула време се бяха сприятелили, въпреки че бяха толкова различни. Да ги гледаш заедно беше все едно да наблюдаваш заедно лебед и червеноглав кълвач. Само че под различната си външност и двете притежаваха стоманена твърдост. И двете бяха силни жени, решени да платят цената за своята независимост. Разкрих тайната на мама една вечер в нашата кухня, докато тя говореше с госпожица Марва, която ни беше донесла превъзходен сладкиш с праскови издебела, попила сока, коричка. Седнала пред телевизора с чиния в скута си и с лъжичка, долових няколко от прошепнатите помежду им думи. Не виждам защо изобщо трябва да му съобщавам. Каза мама на госпожица Марва. Но той ти дължи някаква помощ. О, не. Мама отново снижи гласа си и аз чувах само понещичко от време на време. Мое, няма нищо общо с него. Няма да е лесно. Знам. Само че имам при кого да отида, ако положението много се влоши. Разбрах за какво говорят. Имаше признаци, включително капризният стомах на мама и фактът, че за една седмица беше ходила на лекар два пъти. Най-сетне бяха получили отговор мечтите ми да има кого да обичам, да имам семейство. Усетих нещо в гърлото си, нещо като сълзи. Искаше ми се да скоча на крака, толкова бях щастлива. Но замълчах, наострих уши да чуя още нещо и явно силните ми чувства по някакъв начин бяха стигнали до мама. Погледът ти се спря на мен и тя прекъсна разговора с госпожица Марва достатъчно дълго, за да подметне небрежно. Либърти, върви да се изкъпеш. Не можех да повярвам колко нормално прозвуча гласът ми, колкото и нейният. Нямам нужда от баня. Тогава върви да си четеш нещо. Хайде, върви. Добре, мамо, неохотно се понесох към банята, а в главата ми се стрелкаха всякакви въпроси. Някой, при когото да отиде. Стар приятел? Някой от роднините, за които никога не говореше? Знаех, че трябва да е свързано с тайния живот на мама, който е водила преди моето раждане. Мислено се заклех, когато порасна, да открия всичко възможно за нея. Чаках нетърпеливо мама да ми съобщи новината, но след като минаха 6 седмици и тя още не обелваше и дума, реших да я попитам направо. Отивахме в бакалията да пазаруваме в сребристата си Honda Civic, която притежавахме, откакто се помня. Напоследък мама я беше стегнала, всички хлътнатини бяха изчукани, колата беше боядисана, имаше нови спирачки и беше станала направо като нова. Освен това ми беше купила нови дрехи, чадър и стол за вътрешния двор, а също и чисто нов телевизор. Обясни, че е получила премия от работата си. Животът ни винаги е бил такъв. Понякога се налагаше да броим всяка стотинка, но понякога пък изкарвахме късмет. Премии или малки печалби от лотарията, или пък нещо, завещано на мама от далечена роднина. Не се осмелявах да я попитам за парите, които се появяваха по този начин. Но когато пораснах, забелязах, че това винаги се случва след някое от тайните изчезвания. През няколко месеца, може би два пъти годишно, тя ме оставяше да пренощувам у някой съсед и изчезваше за един ден, а понякога се връщаше чак на следващата сутрин. Когато се върнеше, зареждаше килера за провизии и фризера, купуваше нови дрехи, разплащаше се и излизахме да ядем навън. Мамо, ще имаш бебе, нали? Попитах аз, вперила поглед в деликатно строгите очертания на профила й. Колата леко кривна, а мама ме стрелна с смаян поглед. Отново насочи вниманието си към пътя и стисна здраво волана. Боже, едва не блъснах колата. Така ли е? Настоях аз. Тя помълча, а когато отвърна, гласът ти бе малко несигурен. Да, Либърти. Момче или момиче? Още не знам. Ще кажем ли на Флип? Не, Либърти, бебето не е нито на Флип, нито на който и да е мъж. Той е само наше.
Облегнах се на седалката, а мама ме стрелна с поглед мълчаливо. Либърти. С мъка поде тя, ще настъпят някои промени и за двете ни. И двете ще трябва да пожертваме някои неща. Съжалявам, не съм го планирала. Разбирам, мамо. Така ли? Мрачно се засмя тя. Не съм сигурна, че аз разбирам. Как ще го кръстим? Попитах. Изобщо не съм мислила за това. Трябва да си купим книжка с имена за бебета, щях да прочета всяко име в книжката. Нашето бебе щеше да има дълго и достолепно звучащо име. Нещо от Шекспир. Нещо, което ще подсказва на всички колко специално е детето. Не очаквах да приемеш новината толкова добре, каза мама. Радвам се, наистина съм щастлива, отвърнах. Защо? Защото вече няма да съм сама. Мама паркира в редица нагрети от слънцето автомобили и завъртя ключа. Съжалих, задето бях отговорила по този начин, защото изражението й бе станало тъжно. Бавно се пресегна и приглади назад косата ми. Искаше ми се да се притисна към ръката и като мъркащо коте. Мама уважаваше личното пространство, своето собствено и това на другите хора, затова не го нарушаваше фриволно. Не си сама, каза тя. О, знам, мамо, но всички си имат братя и сестри. Винаги съм искала някой, с когото да си играя и за когото да се грижа. Ще бъда добра бавачка. Дори няма да се налага да ми плащаш. Това ми спечели още едно погалване по косата, после излязохме от колата. Четвърта глава. Веднага щом започна училището, установих, че полаблузите и провисналите ми джинси ме превръщат в модна нелепост. Стилът беше грънч, всичко беше нарязано, петно сано и смачкано. Буклукчински шик, казваше мама с отвращение. Само че аз отчаяно купнеех да се впиша сред момичетата в класа и умолявах майка си да ме заведе в най-близкия универсален магазин. Купихме тънки прозрачни блузи и дълги елечета, плетена жилетка с дълга до глезените пола и тромави боти. Мама за малко да изпадне в шок от етикета с цената на чифт обработени дънки, $60 и вече са на дупки. Обаче въпреки това ми ги купи. В гимназията в Уелкъм учеха не повече от 109-класници. Футболът беше всичко. Целият град се изсипваше на мача в петък вечерта или пък всички затваряха, за да могат феновете да последват пантерите, ако гостуваха някъде. Майки, сестри и гаджета дори не трепваха, когато техните войни се впускаха в битки, които, ако бяха извън стадиона, щяха да се броят като опит за убийство. За повечето играчи това беше тяхното място под слънцето, техният единствен път към славата. Момчетата вървяха по улиците на града като същински знаменитости, а на треньора показно му казваха да прибере шофьорската си книжка всеки път, когато пишеше чек, нямаше нужда да показва документ за самоличност. Тъй като средствата за спорт далеч надхвърляха средствата за всичко останало, училищната библиотека в най-добрия случай беше прилична. Там прекарвах по-голямата част от свободното си време. Изобщо не ми минаваше през ум да се кандидатирам за мажоретка не само защото ми се струваше глупаво, но и защото бяха нужни пари и задвижването на връзки от страна на неистово амбициозни родители, които искаха да осигурят на дъщерите си място в отбора. Имах късмет бързо да си намеря нови приятели, още три момичета, които не бяха успели да влязат в нито една от популярните групички. Ходехме си взаимно на гости, експериментирахме с грима, кипрехме се пред огледалото и пестяхме за керамични юти. Като подарък за 15-тия ми рожден ден мама най-сетне ми позволи да си сложа контактни лещи. Беше странно, но приятно усещане да възприемаш света без тежестта на дебелите стъкла на лицето. За да отпразнуваме избавлението ми, Луси Рейес, най-добрата ми приятелка, оповести, че ще ми оскубе веждите. Луси беше мургава португалка с стройни крака, която в междучасията поглъщаше жадно модните списания и следеше последните тенденции. Веждите ми не са чак толкова лоши, възпротивих се аз, когато Луси се приближи към мен с пинсета и за моя огромна тревога, с дезинфектант. Нали? Наистина ли искаш да ти отговоря на въпроса? Попита Луси. Май не. Луси ме побутна към стола пред туалетната масичка в спалнята си. Сядай. Погледнах загрижено към огледалото и се съсредоточих върху космите между веждите си, които според Луси създавали връзка. Тъй като било всеизвестно, че момиче с една слята вежда не може да води щастлив живот, не ми оставаше друго, освен да се оставя на способните ръце на Луси.
Може би беше само съвпадение, но на следващия ден имах неочаквана среща с Харди Кейтс, която като че ли доказа твърдението на Луси за въздействието от оформянето на веждите. Упражнявах се сама на баскетболния кош на гърба на пристройката, понеже по-рано в салона в училище се бе оказало, че не мога да хвърля за три точки дори ако животът ми зависи от това. Момичетата бяха разделени на два отбора и дори имаше спорове кой да ме вземе. Не ги винях, и вие не бихте ме искали в отбора си. Тъй като сезонът щеше да свърши чак в края на ноември, бях обречена на още публично унижение, освен ако не подобрях уменията си. Есенното слънце беше силно. Времето, приятно и меко, топлите дни и хладните нощи бяха изпълнили с сладост местните сортове сочни пъпеши. След като се упражнявах 5 минути, цялата плувнах в пот и се покрих с прах. При всяко тупване на топката от настилката се надигаше прахоляк. Няма друга толкова лепкава пръст, като червената глина на Тексас. Вятърът я навява по тялото ти, усещаш сладкия и вкус в устата си. Тъй като глината се крие под 30 см в горен слой от кафеникава почва, тя толкова силно се разширява и се свива, че в разгара на сезона земята е набраздена с червени пукнатини като от Марс. Може цял месец да киснеш чорапите си в белина и пак няма да премахнеш това червено. Докато повтях и се опитвах да накарам ръцете и краката си да действат заедно, чух зад себе си ленив глас. Това е най-лошата стрелба, която съм виждал през живота си. Задъхана, притиснах баскетболната топка към хълбука си и се обърнах към него. Кичур коса се беше измъкнал от опашката ми и висеше над едното ми око. Малко са мъжете, които могат да превърнат приятелска обида в начало на разговор, но Харди беше един от тях. В усмивката му имаше палаво очарование, което отнемаше язвителността на думите. Той беше омачкан и прашен като мен, носеше джинси и бяла риза с откъснати ръкави. Освен това беше нахлупил кълбойска шапка, която някога е била бяла, но вече бе станала маслинено сива като стара слама. Стоеше отпуснато и небрежно и ме наблюдаваше така, че вътрешностите ми започнаха да правят кълбета. Някакви насоки? Попитах глас. Веднага щом заговорих, Харди се вгледа съсредоточено в лицето ми и очите му се разшириха. Либърти, това ти ли си? Не ме беше познал. Удивително е какво можеш да постигнеш, като си свалиш половината вежди. Наложи се да захапя бузата си отвътре, за да не се разсмея. Отметнах падналия кичур от лицето си и спокойно отвърнах. Разбира се, че съм аз. Ти за кого ме взе? Да пукна, ако знам. Аз. Той кивна шапката си назад и се приближи към мен внимателно, като че ли съм нещо огнеопасно, което може да избухне всеки момент. Със сигурност точно така се чувствах. Къде са ти очилата? Носи лещи. Харди застана пред мен, а широките му рамене ме заслониха от слънцето. Очите ти са зелени, звучеше объркан. И дори кисел. Погледнах към шията му, където кожата беше потъмняла, гладка и покрита с лъскава влага. Беше толкова близо, че можех да помириша интимната миризма на потта му. Полумесеците на ногтите ми се забиха в грапавата повърхност на баскетболната топка. Докато Харди Кейт стоеше и ме гледаше, всъщност ме виждаше за пръв път, имах чувството, че огромна невидима ръка е стиснала целия свят и не му позволява да се движи. Аз съм най-слабият играч на баскетбол в училището, осведомих го. Може би дори в цял Тексас. Не мога да вкарам топката в това нещо. В коша ли? Да, в него. Харди ме гледа изучаващо още доста време, после усмивка подръпна нагоре едното ъгълче на устата му. Мога да ти дам някои насоки. Бог ми е свидетел, че не може да стане по-зле. Мексиканците не умеят да играят баскетбол, отбелязах. Би трябвало да ми дадат правото да се откажа официално заради произхода ми. Без да сваля очи от моите, той се пресегна към топката и тупна няколко пъти. Плавно се завъртя, изпълни съвършен скок и стреля. Беше по-късно движение, което изглеждаше още по-добре, изпълнено с кълбойска шапка, затова се засмях, когато Харди се обърна към мен с изпълнена с очакване усмивка. Сега би трябвало да те похваля ли? Попитах. Той взе топката и бавно задриблира към мен. Да, моментът е подходящ. Беше страхотно. Харди управляваше топката с една ръка, докато с другата свали протритата си шапка и я метна настрани. Приближи се към мен и улови топката с длан. Какво искаш да научиш най-напред? Опасен въпрос, казах си.
Близостта до Харди отново ми върна усещането за тежка сладост, която ме лиши от желанието да се движа. Имах чувството, че трябва да дишам два пъти по-бързо от нормалното, за да поема в дробовете си нужното количество кислород. Свободна стрелба, успях да кажа. Добре, Харди ми даде знак да се приближа към бялата линия на 5 метра от коша. Разстоянието ми се струваше огромно. Никога няма да успея, заявих, вземайки топката от него. Нямам нужната сила на горната част на тялото. Ще използваш краката си повече от ръцете. Приготви се, миличка. Разкрачи крака два пъти по-широко от ширината на раменете. Сега ми покажи какво можеш. Е, ако държиш топката така, нищо чудно, че не можеш да стреляш точно. Никой не ми е показвал, запротестирах аз, докато той наместваше ръката ми върху топката. Загорелите му пръсти за кратко покриха моите и аз долових силата им и загрубялата кожа. Ногтите му бяха изрязани късо и бяха изсветлели от слънцето. Ръка на работещ мъж. Аз ти показвам, каза той. Дръж така. Сега сгъни колене и се цели в квадрата на таблото. Докато се изправяш, изстреляй топката и се постарай енергията да идва от коленете ти. Опитай се да стреляш с едно единствено плавно движение. Разбра ли? Разбрах. Прицелих се и хвърлих с всичка сила. Топката полетя шантаво настрани и изкара акъла на един броненосец, който неразумно бе дръзнал да се покаже от дупката си, за да разгледа захвърлената шапка на Харди. Броненосецът изквича, когато топката тупна опасно близо до него. Дългите му ногти одраскаха изпечената земя, когато той припна обратно към скривалището си. Прекалено се стараеш, затича се след топката Харди. Отпусни се. Разтърсих ръце и хванах топката във въздуха, когато той ми я хвърли. Заеми позиция, Харди застана до мен, когато отново заех позиция на линията. Лявата ти ръка е опората, а дясната ти ръка. Той млъкна и се засмя. Не, по дяволите, не така. Нацупих се. Виж, знам, че се опитваш да ми помогнеш, обаче... Добре, добре, той решително изтри усмивката от лицето си. Стой неподвижно. Ще застана зад теб. Не те свалям, ясно? Само ще сложа ръцете си върху твоите. Застинах, когато усетих тялото му зад своето, силния натиск на гърдите му върху гърба ми. Ръцете му бяха от двете ми страни, а усещането да бъда заобиколена от топлата му сила предизвика тръпки дълбоко под лопатките ми. Спокойно, тихо промърмори той, а аз затворих очи и усетих дъха му в косата си. Ръцете му нагласиха моите. Дланта ето така. Опри тези три пръста в шева. Когато натиснеш топката, ще я завъртиш с върховете на пръстите си, а след това рязко ще ги плъзнеш надолу с замах. Ето така. Така придаваш на топката въртеливо движение. Ръцете му напълно покриха моите. Цветът на кожата ни беше почти еднакъв, само че неговият се дължеше на слънцето, а моят просто си беше такъв. Сега ще хвърлим заедно, за да усетиш движението. Присвий колене и погледни към таблото. В мига, в който ръцете му ме обгърнаха, напълно престанах да мисля. Аз бях същество на инстинктите и на чувството, затова всеки удар на сърцето ми, всяко дихание и миг бяха подчинени на това. С Харди зад гърба си хвърлих топката и тя се стрелна във въздуха в уверена дъга. Само че вместо да влезе в коша, както очаквах, отскочи от обръча. Но предвид факта, че за пръв път заставах пред баскетболно табло, това беше голям напредък. Така е по-добре, каза Харди и в тона му долових усмивка. Браво, хлапе. Не съм хлапе. Само с няколко години съм по-малка от теб. Направо си бебе. Дори не си се целувала. Заболя ме от думата бебе. Ти пък откъде знаеш? И не се опитвай да кажеш, че си личи от пръв поглед. Ако заявя, че са ме целунали 100 момчета, няма как да провериш. Ако са те целували дори веднъж, направо ще съм смаян, каза той. У мен пламна огромно и всепоглъщащо желание предположението на Харди да не бе вярно. Само ако имах опита и самоувереността да кажа нещо като, в такъв случай се приготви да се смаеш, да се приближа до него и да го целуна зашеметяващо, те направо свят да му се завие. Този сценарий обаче нямаше да проработи. Първо, Харди беше много по-висок, затова щеше да се наложи да се покатера до средата на тялото му, за да стигна устните. Второ, нямах ни най-малка представа от техниката за целуване, дали започваш с разтворени или с стиснати устни, какво правиш с езика, кога затваряш очи.
И макар да нямах нищо против Харди да се присмива на несръчността ми в баскетбола, не много, щях да умра, ако се присмееше на опита ми да го целуна. Затова се задоволих само да измърморя. Не знаеш толкова, колкото си мислиш. Луси Рейес ме попита дали не искам да се подстрижа в Бауи, модерния салон в Хюстън, където ходеха тя и майка й. Предупреди ме, че е доста скъпо, но след като Бауи ми направеше хубава прическа, може би щях да намеря фризьор в Уелкъм, който да я поддържа. След като мама ми даде позволение, аз събрах всеки цент, припечелен като бавачка на съседските деца, казах на Луси да се обади и да ми запази час. 3 седмици по-късно Луси и майка й ме откараха в Хюстън в бял кадилак с жълто-кафявата пицерия, с касетофон и с прозорци, които се сваляха с едно натискане на копчето. Семейство Рейес бяха заможни по стандартите на Уелкъм, защото магазинчето им вървеше. Бяха го кръстили заложна къща капка по капка. Винаги съм смятала, че в заложните къщи ходят само бедни и отчаяни хора, но Луси ме увери, че и съвсем свестни хора вземат заеми от такива места. Един ден след училище тя ме заведе в капка по капка, управляван от по-големия й брат, от Чичо и от баща й. Магазинът беше пълен с рафтове лъскави пистолети и пушки, големи страшни ножове, микровълнови печки и телевизори. За мое удоволствие майката на Луси ми позволи да пробвам някои от златните пръстени, поставени в кадифени легла в стъклените витрини. Бяха стотици и по тях блестяха всякакви скъпоценни камъни. Правим голям бизнес от развалени годежи, бодро ме осведоми майката на Луси и измъкна плюшен поднос с пръстени с брилянти. Много ми харесваше португалският ти акцент. О, това е тъжно, казах аз. Ни най-малко, майката на Луси ми обясни колко добре се отразява на жените да заложат пръстена и да вземат парите, след като смотаните им годеници са им изневерили. Той прекарва другата, ти прекарваш него. Процъфтяващата заложна къща беше осигурила възможност на Луси и на семейството и да ходят в Хюстън, за да пазаруват стоки и дрехи и да се подстригват. Никога не бях ходила в модерния квартал Галерия, където по главната дъга на града бяха разположени магазини и ресторанти. Бауи се намираше сред група луксозни магазини на кръстовището на Осморката и Уестхаймър. Трудно ми беше да прикрия удивлението си, когато майката на Луси спря до служителя от паркинга и му подаде ключовете на колата. Паркират ти колата само за едно подстригване? В салона беше пълно с огледала, с хроми с екзотично оборудване, а във въздуха се усещаше силната миризма на кадрин. Собственикът беше мъж на около 35 години с дълга и вълниста руса коса, спусната по гърба му. Това беше рядка гледка в Южен Тексас, затова реших, че Бауи е много смел човек. Със сигурност беше в страхотна форма, слаб и мускулист, докато се движеше из салона, облечен с черни джинси, черни боти, бяла кълбойска риза и кълбойска връзка от кожена връв и голям неполиран тюркоаз. Хайде, ела да разгледаме новите лакове за ногти, поткани ме Луси. Аз поклатих глава и останах в един от дълбоките черни кожени столове в чакалнята. Бях твърде слисана, за да говоря. Знаех само, че Бауи е най-удивителното място, на което съм била. По-късно щях да го проуча, но за сега исках да си седя и да разглеждам. Наблюдавах как работят фризьорите, как подстригват, изсушават, сръчно навиват тънки кичурчета коса около ролки за кадрене. На високи рафтове от дърво и хром бяха изложени интригуващи шишенца и кутийки с козметика и медицински на вид флакони с шампуани, лосиони, балсами и парфюми. Сякаш всяка жена тук се преобразяваше пред очите ми, подлагаше се на ресане, боядисване, пилене на ноктите и всякакви процедури, докато не постигнеше изискания блясък, който бях виждала само в списанията. Докато майката на Луси седеше на масичката за маникюр, където оправяха изкуствените й ногти, а Луси разглеждаше козметиката, една облечена в черно и бяло жена дойде, за да ме отведе на стола на Бауи. Най-напред ще ви консултира, каза жената. Съветвам ви напълно да се оставите в ръцете на Бауи. Той е гений. Майка ми каза да не позволявам на никой да ми отреже всичката. Подех аз, но тя вече се бе отдалечила. След това пред мен се появи Бауи, обаятелен, красив и малко изкуствен на вид. Ръкувахме се и усетих потракването на множество пръстени, защото пръстите му бяха отрупани с златни и сребърни пръстени, украсени с диаманти и тюркоази. Една асистентка ме загърна в лъскава черна наметка и изми косата ми с скъпо миришещи препарати. Изплакнаха ми косата, сресаха ме и ме върнаха обратно на мястото за подстригване,
където ме посрещна леко смущаващата гледка на Бои, който държеше в ръка прав бръснач. През следващия половин час му позволих да поставя главата ми под всевъзможни ъгли, докато обработваше стратегически кичури и от време на време отрязваше сантиметри коса с бръснача. Работеше мълчалив и съсредоточено смръщен. Когато свърши, толкова пъти беше бутал главата ми напред и назад, че се чувствах като онези играчки, които пускат бонбончета, когато наклониш главичката на животното отгоре. Освен това на пода имаше купчина от дълги кичури коса. Бързо пометоха косата и после Бауи ме изсуши с поредица от шеметни майсторски прояви. Повдигаше кичури коса на дългия край на сешоара и ги навиваше около кръгла четка, сякаш правеше захарен памук. Показа ми как да си слагам по-малко лак за коса в корените и след това завъртя стола ми с лице към огледалото. Не можех да повярвам. Вместо заплетени кичури черна коса на главата си имах дълъг бретон и коса до раменете, лъскава и потрепваща при всяко движение на главата ми. Успях да кажа само. О! Бауи се ухили доволно като котерак. Красота, каза той и прокара пръсти отзад по косата ми, повдигайки кичурите. Това се казва преобразяване, нали? Ще помоля Шарлин да ти покаже как да се гримираш. Обикновено е срещу заплащане, но на теб ще ти направя подарък. Преди да намеря думи да му благодаря, се появи Шарлин и ме поведе към висок хромов стол до шкаф за грим с огледал на предна част. Щастливка, имаш хубава кожа, каза Шарлин, след като погледна лицето ми. Ще ти покажа 5-минутното гримиране. Когато я попитах как да направя така, че устните ми да изглеждат по-малки, тя реагира с шок и тревога. Но, скъпа, няма нужда устните ти да изглеждат по-малки. Сега са на мода етническите особености. Като кимора. Коя е кимора? В скута ми бе хвърлено модно списание с подгънати краища. На корицата имаше млада жена с медена на цвят кожа и с небрежно разперени дълги крайници. Очите й бяха тъмни и леко извити, а устните й бяха още по-плътни от моите. Новият модел на Шанел, осведоми ме Шарлин. На 14 години е, можеш ли да повярваш? Говори се, че тя ще е лицето на 90-те. Това беше нова концепция, че момиче с характер на цветнокожа външност, с катранено черна коса и с истински нос и устни може да бъде избрано за модел на модна къща, която винаги бях свързвала с слаби и бели жени. Изучавах снимката, докато Шарлин очертаваше устните ми с розово кафеникав молив. Сложи ми матово розово червило, постави малко руш на бузите ми и положи два пласта спирала на миглите ми. Бутна в ръката ми огледало и аз огледах крайния резултат. Трябва да призная, че останах смаяна от промяната, предизвикана от новата прическа и от грима. Не беше красотата, за която си бях мечтала, никога нямаше да бъда класическата американска синеока блондинка, обаче беше собствената ми външност, поглед към това, което един ден можех да стана, и за пръв път през живота си изпитах гордост от вида си. Луси и майка й се появиха до мен. Разгледаха ме толкова напрегнато, че сведох глава от смущение. О, Боже! Възкликна Луси. Не, не си кри лицето. Дай да видя. Толкова си. Поклати глава тя, сякаш точната дума и обягваше. Ще бъдеш най-красивото момиче в училище. Не прекалявай, леко я смъмрих аз, но усетих как се изчервявам. Никога не бях дръзвала да си представям себе си така, но се почувствах по-скоро неудобно, отколкото развълнувана. Докоснах китката на Луси и се взрях в блесналите й очи. Благодаря ти, прошепнах. Наслаждавай се, Собич, каза тя, докато майка й си бъбреше с Шарлин. Защо се притесняваш толкова? Това си ти, глупаче, просто си ти. Пета глава. Най-удивителното нещо в едно преобразяване не е как се чувстваш след това, а колко различно се отнасят към теб хората. Бях свикнала да вървя незабелязана по коридорите на училището. Сега се смущавах, когато минавах по същите тези коридори и момчетата ме зяпаха, помнеха името ми и тръгваха редом с мен. Стояха до шкафчето ми, докато се опитвах да го отключа, и сядаха до мен по време на откритите уроци или на обяд. Разговорите, които с лекота водех с приятелките си, сякаш секваха в компанията на тези нетърпеливи момчета. Свенливостта ми би трябвало да ги обезсърчи и да не ме канят на срещи, но не ставаше така. Приех да изляза на среща с най-малко плашещото момче, един тип с лунички, който се казваше Гилминси, деветокласник като мен и не много по-висок. Бяхме в един клас по естествознание.
Когато ни възложиха заедно да напишем есе за фитоекстракцията, за използването на растенията за отстраняване на замърсяването с метали от почвата, Гил ме покани в дома си, за да учим. Къщата на семейство Минси беше приятна стара викторианска постройка с ламаринен покрив, прясно пребоядисана и преобзаведена, с всякакви стаи с интересна форма. Докато седяхме, заобиколени от книги по градинарство, химия и биоинженерство, Гил се наведе и ме целуна, а устните му бяха топли и леки. Отдръпна се, за да види дали няма да възразя. Опит, каза той, сякаш се опитваше да ми обясни, а когато се засмях, ме целуна отново. Привлечена от ненатрапчивите целувки, аз избутах настрани учебниците и обгърнах с ръце тесните му рамене. Последваха още срещи, за да учим заедно, още разговори и още целувки. Веднага разбрах, че никога няма да се влюбя в него. Гил явно го бе усетил, защото така и не се опита да задълбочи нещата. Искаше ми се да изпитвах страст към него. Искаше ми се това стеснително и дружелюбно момче да можеше да проникне в онази част от сърцето ми, която бе строго пазена. По-късно през годините установих, че животът понякога ти дава това, от което се нуждаеш, но не под формата, която очакваш. Ако бременността на мама беше пример какво щях да преживея някой ден, реших, че не си струва да забременявам. Тя се кълнеше, че никога през живота си не се е чувствала по-добре, отколкото по време на бременността си с мен. Сигурно това бебе ще е момче, така казваше, защото сега се чувстваше съвсем различно. Или може би просто беше много по-възрастна. Каквато и да бе причината, тялото и като че ли се въртеше около бебето в корема и все едно беше някакъв токсичен израстък. Непрекъснато и се гадеше. Почти не бе в състояние да се храни, а когато ядеше, задържаше вода и дори най-лекото докосване с пръст оставяше видима вдлъбнатина в кожата й. Мама бе станала раздразнителна, защото непрекъснато и беше лошо и поради огромните количества хормони в организма й. Като че ли всяка моя постъпка беше непоносим дразнител. За да я успокоя, взех от библиотеката няколко книги относно бременността и четях полезни цитати. Според списанието за акушерство и гинекология сутрешното гадене се отразява добре на бебето. Слушаш ли ме, мамо? Сутрешното гадене спомага за регулирането на нивата на инсулин и забавя метаболизма на мазнините, и така осигурява повече хранителни вещества за бебето. Това не е ли прекрасно? Мама каза, че ако не престана да й чета полезни съвети, ще ме погне с пръчка. Аз отговорих, че най-напред ще трябва да й помогна да стане от канапето. След всяко посещение при лекаря тя се връщаше с тревожни думи като прееклампсия и хипертензия. В тона й не се долавяше очакване, когато говореше за бебето, за раждането му, за термина през май, за отпуска по майчинство. Откритието, че бебето ще бъде момиченце, ме изпрати на седмото небе от радост, само че възторгът ми изглеждаше неуместен предвид примирението на мама. Мама ставаше каквато си беше преди единствено по време на посещенията на госпожица Марва. Лекарят беше наредил на госпожица Марва да спре да пуши, защото щяла да умре от рак на белия дроб, а предупреждението му дотолкова я беше разтревожило, че всъщност му се бе подчинила. Налепена с никотинови лепенки и жобове пълни с дъвки, тя се мотаеше неизменно в лошо настроение и твърдеше, че през повечето време идва да удере някое дребно животинче. Не ставам за компания, оповестяваше госпожица Марва, влизайки с пай или с чиния с нещо вкусно, и се настаняваше до мама на канапето. Двете с мама си бъбреха по адрес на всеки и на всичко, изпънало нервите им през последните няколко дни, докато накрая и двете не се разсмиваха. Вечер, след като приключех с домашните, седях с мама, разтривах из стъпалата и носех чаши с газирана вода. Заедно гледахме телевизия, най-вече сапунени сериали за богати хора с интересни проблеми, като например, да ги потърси отдавна изгубен син, когато не са подозирали, че имат, или пък да получат амнезия и да спят не, с когото трябва, или да отидат на изискано парти и да паднат в басейна с вечерния си туалет. Крадешком поглеждах към съсредоточеното лице на мама, устата и винаги ми се струваше малко тъжна и аз си казвах, че сигурно изпитва самота, каквато аз не бих могла да запълня. Тя преживяваше това сама, колкото и да исках да бъда част от него. През един студен ноемврийски ден връщах стъклената чиния от пая на госпожица Марва. Във въздуха се усещаше мразовита жилка.
Бузите ми горяха от студените къмшици на вятъра, който духаше, необезпокояван от стени, сгради или достатъчно големи дървета. Зимата често носеше дъждове и гръмотевични бури, наричани лайноноски от разгневените жители на Уелкъм, които отдавна се оплакваха от зле поддържаната канализация на града. Днес обаче беше сухо и аз се забавлявах, като се стараех да не стъпвам върху пукнатините на тротуара. Когато приближих към караваната на госпожица Марва, видях паркирания отпред пикап на семейство Кейтс. Харди товареше кашони с изделия в багажника, за да ги откара в галерията в града. Напоследък бизнесът на госпожица Марва процъфтяваше, което доказваше, че апетитът на тексасци за свързани с лупиноса греболи и никога не бива да се подценява. Огледах жадно волевите очертания на профила на Харди, извивката на тъмната му глава. Заля ме вълна на желание и на възхищение. Така ставаше всеки път, когато пътищата ни се пресичаха. Поне за мен. Колебливите ми експерименти с Гилмин си бяха събудили за живот сексуалност, която нямах представа как да удовлетворя. Знаех само, че не искам Гил, нито пък някое друго от познатите си момчета. Исках Харди. Исках го повече от въздуха, храната и водата. Здрасти, поздрави ме той непосредствено. Здрасти. Минах покрай него, без да спирам, и отнесох чинията до вратата на госпожица Марва. Тя готвеше и ме поздрави с неразбираемо мърморене, прекалено заета с задачата си, за да си дава труда да говори. Излязох навън и установих, че Харди ме чака. Очите му бяха толкова бездънно сини, че можех да се удавя в тях. Как е баскетболът? Попита той. Все още ужасен, свихра мене аз. Имаш ли нужда от още тренировки? Степли? Попитах глупаво, защото ме бе хванал неподготвена. Да, с мен, усмихна се той. Кога? Сега. Само да се преоблека. Ами изделията на госпожица Марва. Ще ги откарам в града по-късно. И без друго имам среща. С кого? С гадже? Поколебах се, разкъсвана от ревност и несигурност. Зачудих се какво го е накарало да ми предложи да тренираме заедно, освен ако не е неправилната представа, че бихме могли да бъдем приятели. Явно по изражението ми е преминала сянка на разочарование, защото Харди пристъпи по-близо, а челото му се сбърчи под намачканата коприна на косата му. Какво има? Попита той. Нищо, аз. Просто се опитвах да си спомня дали нямам домашно, поех в дробовете си режещия въздух. Да, имам нужда от още тренировки. Харди кимна делово. Донеси топката. Среща след 10 минути. Той вече беше там, когато аз успях да пристигна под баскетболния кош. И двамата бяхме по анцузи, с фланелки с дълъг рукав и оръфани маратонки. Дриблирах и му подадох топката, а той стреля безпогрешно. Притича до коша, хвана топката и ми я подаде. Не я оставяй да отскача толкова високо, посъветваме той. И се опитай да не гледаш топката, докато дриблираш. Трябва да следиш играчите около себе си. Ако не гледам топката, докато дриблирам, ще я изпусна. Въпреки това опитай. Опитах и топката отскочи неконтролируемо. Видя ли? Харди беше търпелив и спокоен, докато ми показваше основните положения и се движеше като огромен котерак по настилката. Ръстът ми позволяваше да го заобикалям с лекота, само че той използваше височината си и дългите си ръце, за да блокира повечето ми изстрели. Задъхан от усилието, той се усмихна на отчаяното ми възклицание, когато блокира поредната ми стрелба с отскок. Почини си малко, каза той, и после ще ти покажа един финт. Един какво? Как да отблъскваш противника си достатъчно дълго, за да можеш спокойно да стреляш. Страхотно, макар да се мръкваше и да бе станало по-мразовито, аз се бях разгорещила и изпотила от тичането. Навих ръкавите на фланелката си и притиснах с длан един будеш отстрани. Чух, че излизаш с някого, небрежно подметна Харди, въртейки топката на върха на показалеца си. Кой ти го каза? Стрелнах глас с поглед. Боб Минси. Каза, че излизаш с по-малкия му брат Гил. Минси са готино семейство. Можеше да попаднеш на нещо много по-лошо. Не излизам с Гил, описах аз с пръсти кавички във въздуха. Неофициално. Ние просто. Замълчах, защото не знаех как да обясня отношенията си с Гил. Обаче ти харесва, нали? Попитаме той с загрижеността на по-голям брат. Тонът му ме направи раздразнителна като котка, която влачат назад през хръстелак. Не мога да си представя човек,
Който да не харесва Гил, отвърнах кратко. Той е наистина свестен. Починах си. Покажи ми финта. Слушам, госпожо, Харди ми направи знак да застана до него и загрибли разтопката, полуприклекнал. Да кажем, че ме е заградил защитник и се готви да блокира изстрела ми. Трябва да го заблудя. Да го накарам да си помисли, че ще стрелям, а когато клъвне и промени позицията си, да се възползвам от шанса, той вдигна топката до гърдите си, заблуди ме с това движение и после изпълни плавен изстрел. Добре, сега ти опитай. Застанахме един срещу друг, докато дриблирах. Както ми беше казал, гледах него, а не топката. Той ме целуна, казах аз, без да спирам да дриблирам. Ококорените очи на Харди ми доставиха удовлетворение. Какво? Гилмин си. Докато учехме заедно. Всъщност ме е целувал много пъти, движех се настрани и се опитвах да го заобиколя, а Харди не ми позволяваше. Страхотно, каза той, но в тона му прозвуча нещо ново. Ще стреляш ли? Освен това смятам, че го прави доста добре, продължих аз и увеличих бързината на дрибъла. Има обаче един проблем. Какъв? Разтревоженият поглед на Харди прикова моя. Не чувствам нищо, вдигнах топката, направих финта и стрелях. За мое очудване топката премина през пръстена с копринено свистене. Затупка по земята все по-слабо, без никой от двамата да й обръща внимание. Застанах неподвижно, а студеният вятър пронизваше разгорещеното ми гърло. Скучно е. Имам предвид целувките. Това нормално ли е? Според мен не е. На Гил като че ли не му е скучно. Не знам дали нещо не ми е наред или. Либърти, Харди се приближи и бавно започна да ме обикаля, като че ли ни делеше огнен пръстен. Лицето му блестеше от пот. Явно думите с мъка излизаха от гърлото му. Всичко ти е наред. Ако помежду ви няма химия, вината не е твоя. Нито негова. Просто. Някой друг е по-подходящ за теб. Ти имаш ли химия с много момичета? Той не ме погледна, а само потърка ямката на шията си, за да облегчи напрегнатите си мускули. Двамата с теб няма да обсъждаме това. Вече поела в тази посока, не можех да се спра. Ако бях по-голяма, щеше ли да изпитваш това към мен? Той извърна лице. Либърти, промърмори той. Не ми причинявай това. Просто питам. Не дай. Някои въпроси променят всичко, несигурно въздъхна той. Упражнявай се с Гилмин си. Аз съм твърде голям за теб, при това не само заради възрастта. А и ти не си типът момиче, което искам. Не можеше да има предвид факта, че съм мексиканка. Доколкото познавах Харди, той нямаше никакви предразсъдъци. Никога не използваше расистки думи, никога не се отнасяше високомерно с никого заради неща, които не зависят от тях. А какво момиче искаш? Мъчително попитах аз. Някоя, която мога да зарежа, без да се обръщам назад. Такъв си беше Харди, сервираше жестоката истина без никакво извинение. Само че в твърдението му долових скритото признание, че аз не съм момиче, което лесно би могъл да зареже. Не можех да не възприема това като насърчение, въпреки че не бе възнамерявал това. Той ме погледна. Никой и нищо няма да ме задържи тук, разбираш ли? Разбирам. Той си пое накъсено въздух. Това място, този живот. Напоследък започнах да разбирам какво е направило баща ми толкова зъл и луд, че се е озовал в затвора. И с мен ще стане така. Няма, кротко възразих аз. Напротив, ще стане. Ти не ме познаваш, Либърти. Не можех да му попреча да иска да си тръгне. Но не можех и да престана да го желая. Прекосих невидимата преграда помежду ни. Той вдигна отбранително ръце, което бе комично предвид разликата в височината ни. Докоснах дланите му и стегнатите китки, където биеше пулсът му, и си помислих, ако няма да получа от него нищо друго, освен този миг, ще се възползвам. Възползвай се сега или се дави в съжаление после. Харди внезапно помръдна, стисна китките ми и пръстите му оформиха стегнати белезници, които не ме позволяваха да мръдна напред. Погледнах към устата му с толкова меки устни. Пусни ме, казах с натежал глас. Пусни ме. Дишането му се беше участило и той леко поклати глава. Нервите по цялото ми тяло бяха опънати. И двамата знаехме какво ще направя, ако ме пусне. Внезапно ръцете му се отвориха. Аз пристъпих напред и притиснах тялото си към неговото по цялата му дължина. Обхванах тила му и открих стегнатите му мускули там.
Дръпнах главата му надолу, докато устните му не докоснаха моите, ръцете му останаха да висят във въздуха. Той се съпротивлява само секунди, преди да се предаде с дрезгава въздишка и да ме обгърне с ръце. Беше толкова различно от всичко, което бях преживяла с Гил. Харди беше безкрайно по-силен и въпреки това по-нежен. Една от ръцете му се плъзна в косата ми и пръстите му обхванаха врата ми. Раменете му се приведоха над мен, а свободната му ръка притисна гърба ми, сякаш Харди искаше да ме дръпне вътре в себе си. Целуваше ме отново и отново, сякаш се опитваше да открие всеки начин, по който са способни да се докоснат устните ни. Порив на вятъра охлади врата ми, но усещах топлина, където и да го докоснех. Той вкусваше вътрешността на устата ми, а дъхът му достигаше гузата ми на изгарящи пориви. Интимният му мирис ме изпълни със смайващо желание. Силно се притиснах към него, разтърсена и възбудена, искаше ми се това никога да не свършва, отчаяно събирах всяко усещане, за да го съхраня възможно най-дълго. Харди отскубна в копчените ми в него ръце и насила ме изтласка назад. Подяволите, прошепна той, разтреперен. Отдалечи се от мен, стисна металния прът на таблото и облегна челото си на него, сякаш се наслаждаваше на студения метал. Подяволите. Отново промърмори той. Чувствах се сънена и замаяна и сякаш изгубих равновесие без опората на Харди. Притиснах очи с основата на дланите си. Това няма да се повтори, дрезгаво каза той, обърнат настрани. Говоря сериозно, Либърти. Знам. Съжалявам, всъщност не съжалявах. Явно не съм прозвучала твърде разкаяно, защото Харди ми метна саркастичен поглед през рамо. Край на тренировките, каза той. Имаш предвид баскетболните тренировки. Или другото? И двете, срязаме той. Сърдиш ли ми се? Не, адски се сърдя на себе си. Не дай. Не си направил нищо. Аз исках да ме целунеш. Аз. Либърти, прекъсна ме той и се обърна към мен. После отмести поглед отчаяно и притеснено. Потърка очи, както и аз бях потъркала своите. Млъкни, миличка. Колкото повече говориш, толкова по-зле се чувствам. Просто си върви у дома. Преглътнах думите му, непреклонното изражение на лицето му. Искаш ли? Искаш ли да ме изпратиш? Ненавиждах прокрадналата се в тона ми плахост. Той ме погледна съсипано. Не, нямам си доверие, когато съм с теб. Над мен се спусна мрак, който потуши искриците желание и въодушевление. Не знаех как да си обясня случилото се, привличането, което Харди усещаше към мен, неохотата да му се отдаде, силната му реакция. И убеждението, че никога вече няма да целуна Гилминси.